Здравейте, приятели! Аз съм Илиан Маринов от FlashGate и тъй като на някои хора много им хареса миналото видео, което направихме с Алексей Киряков, днес съм тук с още един интересен човек, с който вярвам, че ще ви дадем доста полезна информация и като цяло съществени неща, ако следваш този канал, със сигурност ще ви бъдат смислени. Няма как това нещо да не ви трябва. Така че, направо да започваме с разговора, аз съм днес с Красимир Писков, накратко Краси, здравей Краси. Приятно ми, Юли. Импровизираме. Ти знаеш, казах ти още като пристигна, със здрасти, ти казах, няма да задавам въпросите, които са ми интересни, за да може като започнем да снимаме и да записваме, тогава да ги обсъдим тия неща, защото ако предварително си ги преговорим, до някъде ще загуби тая част от емоцията. Няма да го разкажем толкова добре. Така че, за да може малко да въведем хората в темата, а пък и аз да разбера по-добре, нали, какво точно правиш. Ако някой те пита, ето аз те питам, какво правиш, с какво се занимаваш? На първо място занимавам се с лидерство. Ако трябва да влезе малко по-надълбоко, с бизнес лидерство. И за какво за мен лидерството, нека първо да кажем на хората, защото за всеки един човек е различно нещо. За мен е лидерството да правим света около нас едно по-добро място. Ако влезе още по-надолу в темата, с която аз работя и изследвам постоянно, бизнес лидерството, е това да създаваме света около нас по-добър, чрез продуктите и услугите, които ние създаваме. Mm-hmm. За мен това е начинът, по който правим средата, живота ни, света, хората около нас по-добри. През това, което създаваме. Да. Всъщност, твоите услуги и това, което ти правиш като цяло, защото не е само услуги, ти имаш и продукти и така нататък, са ориентирани към тези, които ръководят екип или имат бизнес, доколкото разбрах, малък или среден. Точно така, хората, с които най-много работя и на които съм най-полезен в този етап, са предприемачи, хората, които имат служители, имат малък и среден бизнес. На тях им помагам да подобрят своите качества на ръководители. Да бъдат по-добри хора, които задават по-добри цели за своя екип. Да могат да делегират по-лесно. Да могат на първо място, може би за мен това е едно от основните важни неща, да подберат правилно хората, с които ще работят в тази организация. Защото една фирма, едно село, един град е толкова голям, колко са големи хората вътре в него. И ако ние ги подобрем по правилният начин, за мен това е най-доброто, което мога да създадем за продуктите, услугите и съответно накрая каквото ще стане от това цялото нещо. Съгласен ли си с мен? Защото аз имам едно много специфично мнение и то е, че собственика на бизнеса или лидера всъщност в много-много отношения е най-голямата спирачка на един бизнес. Ами, напълно съм съгласен, даже мога да го кажа през моята призма, вярвам, че бизнесът е просто продължение на личността, която го създава. Точно. Нали, то започва от това, което ти правиш. Започва от... Не, всъщност започва от личния избор, от идеята, от концепцията, от старта на бизнеса. След това идва вече фазата на служителите, как ще ги подбереш, но каквито и да ги подбереш, дори да подбереш най-правилните служители, после идва фазата с какво правиш с тях, как се държиш с тях, как ги ръководиш, как ти ги водиш на там, на където ти гледаш. Нали, целта, каквато ти е твоята, как да ги накараш те да ти помогнат да стигнеш до тази цел, защото това е тяхната работа. И това е твоята работа. Нали, да ги хванеш тези хора и да ги насочиш в правилната посока. И на всяка една от тези стъпки, лидерът е този, който може да прецака нещата и най-често се случва. И го казвам като човек, който е допуснал много грешки, аз не го казвам ли като някой, който знае всичко и му е ясно, но грешки могат да се отпуснат много. Обаче, преди да задълбавим в тия теми, много ми се иска да те върна малко назад. Отличен интерес е така. Как започна въобще, какъв беше момента, в който ти за първи път чу, прочете или се замисли за този тип теми? Как се случи това нещо? Защото едва ли си бил в детската градина и си казал, искам да занимавам с лидерство в бизнеса. Как се случи при тебе? Да, ако трябва да бъда честен, наистина доста време минах през доста неща, през курсове, през обучения,
през различни работи, така да се каже, за да стигна до идеята, това, което искам да правя в момента. И идеята наистина ми хрумна от една книга, която прочетох преди, може би, 10 години. Да кажа ли? Как да печелим приятели и да влияем на другите от Дейл Карнеги. Започвал съм два пъти, но нито веднъж не съм завършил. Много интересно, просто сега почвам като аудиокнига на някакво пътуване, но тя е дългичка. И е това, което се изпълнил от началото, много ми харесва, но така и не съм я приключил. Виж, даваш ми идея, трябва да приключа тая книга, трябва да почна пак от начало и да завърши този път. Ми, не я завършвай, ако не искаш да си... да ти е трудно в работата, не я завършвай. Ако искаш да ти е лесно, работата да върви прекрасно, да се разбираш с един поглед с твоите хора, прочети я. Mm-hmm. Това е моя съвет към тебе. Но пак всичко е въпрос на избор. Аз на много хора я препоръчвам, защото ми беше препоръчено от мен, от един приятел, който се върна от Америка, беше на бригада. В този етап от живота си исках да направя нещо различно, исках да продавам някакви неща. Бях се записал в една застрахователна компания. Един приятел ми каза, знаеш ли, има една книга, която много може да ти помогне. И той ми я препоръча и от тогава наистина мирогледа ми е на 180 градуса. А ти всъщност в този етап от живота си се търсил нещо... Търсил си начин да създадеш бизнес или от какво, по какъв начин може би да бъдеш по-независим? Това ли си търсил? Ами, ще кажа. Като цяло аз съм работил много неща. Слагал съм климатици. Работил съм в дискотека, съм слагал, как се казва, на гардероба в дискотека. Ага. Бил съм барман. Работил съм в социологическа агенция. Карал съм камион, съм доставил. Палитра от неща, които съм правил. И в един момент, най-много съм работил барман, и в един момент разбрах, че искам нещо повече. Mm-hmm. Предела на моята работа като барман, поне тогава го усетих, има някакви граници. И реших, че трябва нещо повече да направя, нещо по-смислено, нещо, което да си заслужава и да бъде по-голям от мен самия. Mm-hmm. И тогава започнах това търсене, и може би сеща, че като започнеш да търсиш, те някакси нещата започват... Едното е навързано с другото. Да само нареждат. Но виж там... Тук ми прави впечатление нещо и наистина е така, че, както ти казваш, виж сега, един барман от една гледна точка, той има някакъв таван от приходи, които може да има, но не са само парите, а това, което ти казваш, да бъде по-смислено, по някакъв начин да бъде полезно, защото вътре в нас хората има нещо странно, което нещо като глад. Глада го насищаме с храна, жажда с вода. Обаче имаме една такава друга нужда да правим нещо смислено. Не просто да спечелим много пари. Защото, не мога да кажа, че е много лесно да спечелиш много пари, но е по-лесно да спечелиш много пари, отколкото направиш нещо смислено и да печелиш пари. Има го този глад и защото го задавам този въпрос? Защото много от хората, които гледат тези видеа, те са в тази фаза, в която усещат този глад и за първи път са опитали нещо да направят. Независимо дали е проработил, не е проработил или още само си го мислят, но те усещат този глад. И затова ми стана интересно, то е ясно, че ти оттам си тръгнал. От този глад, от тази нужда. Как, uh-huh. Разкажи ми, как стигна до това, което в момента правиш? От барман до сегашните ти цели и услуги. Добре. В интерес на истината започнах да търся огромен проблем в нашето общество, който може да бъде решен. Защото, прочитайки тази книга, ходил съм на доста обучения, винаги казват хората, по-умните от нас, търси някакъв проблем, който да можеш да решиш. И mm-hmm. този проблем да е голям. И решавайки този проблем, да добави стойност на много хора. Uh-huh. И през работите, които съм минал, които изредих, винаги съм виждал съм, поне съм засичал, че в бизнеса, в които съм работил, хората на менеджерски позиции изпитват огромни затруднения и трудности при ръководенето на хора, при наемането на хора, при организирането на целия екип за дадена задача, при сформирането на екип,
мотивацията, ако щеш, в работната среда как е. И тези хора изпитват затруднения, обаче не търсиха някакво решение или може би не са достигнали до етапа, в който им трябва решение. И там в един момент, викам си, може би трябва да се говори повече на тази тема. Може би трябва тия неща да се изговарят, да достигнат до по-голям брой от хора, за да има някаква осъзнатост, дискусия и в дискусията да се намерят решения на тези проблеми. Mm-hmm. Та именно оттам ми тръгна идеята и започнах да дълбая навътре как съществува една организация, от кого зависи нейния успех. В случая, както ти каза, лидерът стопира организацията или тя е толкова голям, колкото е негови мироглед. Mm-hmm. И оттам ми хрумна, че да помагам на, ако искам аз да правя бизнеса по-добър в България, най-лесният начин за мен е да помогна на ръководителите, защото те ще издърпат всичко нагоре. Абсолютно съм съгласен. И каза нещо много интересно, да разрешиш проблем за много хора. Голям проблем за много хора. Това е страхотно. Но също ако разрешиш малък проблем за много хора или голям проблем за малко хора, също е пак е много голямо постижение, защото помисли си колко малки проблеми някой е разрешил, като например да измисли сушилника за чинии, където нареждаме след като ги измием. Mm-hmm. Това е някаква тъпотия, която обаче използваме всеки ден и ако ние го нямаме това нещо, всичко ще е много различно. Всеки има от тях сушилник за, да, за чиниите. Нали? Това е едно малко нещо, което не е скъпо, буквално са по 10, 15, 20 лева, но целият свят има нужда от нещо такова. Или имал съм клиенти с много специфични бизнеси, които те имат бизнес и техният бизнес имат един конкурент в цяла Европа. Uh-huh. Примерно две или три такива компании са в цяла Европа. Защото предлагат нещо толкова конкретно и на тях им трябват два клиента за да живеят, три клиента за да живеят. Нали, всеки клиент, всеки договор с един клиент са за няколко милиона, защото минимум. Защото става просто за нещо много, много такова, как да кажа, малък проблем разрешават, но за по някакъв много странен начин са навързани нещата. И нали, като си кажеш бизнес, разбираш едно, обаче има такива бизнеси, които то няма как да си пусне реклама по телевизията, нали, да си плати или във Фейсбук, защото неговите клиенти не са такъв тип. Той не си намира клиентите по този начин, но в същото време продължава да бъде една организация с хора и те трябва да са много специфични хора, за да могат да извършат тази специфична услуга. Другото нещо е, нали, да измислиш нещо като колата, автомобила, да разреши голям проблем. Има всякакви нива. Като цяло, какъвто и проблем да успееш да разрешиш, то винаги някой ще плати за това нещо. Няма как да не ти плати. А проблем свързан с бизнеса пък, аз мисля, че се ориентирам много добре като цяло. Не вярвам да има някой, който да каже всичко ми е перфектно и няма как да бъде подобрено. А ти всъщност си в ролята на човека, който набира познания, събира ги, влиза в една ситуация и доколкото разбирам по проблема, ако греша, твоята работа е да анализираш, да разпознаеш какви проблеми има и да направиш някакъв план за това как те да бъдат разрешени на база твоите познания. Какъв да бъде планът? С какво ще действаме? Как точно да постигнем тези цели? Правилно ли те разбирам? Ако не, поправиме, няма проблем. Нали? Идеята ми е просто да го разберем напълно, да, точно. Да. Много, много добре и правилно обясни цялото нещо. Когато имаме един клиент с даден проблем в неговия бизнес, първото е да седнем с него, да направим някакъв разговор, да видим всъщност какъв е проблема, каква е ситуацията в момента и дали ние можем да го помогнем. Ако не мога, примерно пращам към познат колега, който би могъл да му свърши работа, защото вярвам, че не съм перфектен и не всичко мога да му свърша, затова казвам, виж човек, това не е за мене, не мога да ти помогна, но знаеш ли, аз познавам някой, който може да ти помогне. И тогава го препращам към човек, който може да му свърши работа. Точно. Добре, когато се свърдат с тебе хората, по принцип, можеш ли ми кажеш кои са най-честите проблеми, които те виждат? Не най-честите проблеми, които съществуват при тях, защото има разлика между това, което ако аз, нали, като собственик и управител на фирмата,
ти се обадя и ти кажа, имам този проблем, много е вероятно всъщност, като се приказваме за половин един час, ти да разбереш, че проблема ми е някъде съвсем другаде, просто това е симптом, което аз виждам на проблема. Така че първо ми е интересно, какви проблеми си мислят хората, че имат най-често, и след това какви са реалните проблеми, за да видим къде е разминаването. Нали, ако можем да сме полезни на хората с това, къде най-често се случва разминаване, защото знам, че има разминаване по себе си. Има разминаване, и един от основните проблеми, които най-много чувам в своето ежедневие, че хората не са мотивирани на работа. Това е като, може би, 90% от бизнесите го съобщават под една или друга форма. И оттам влизаме малко по-надълбоко, и аз разбирам, че буквално хората, с които те работят, просто не са за тази дейност. Те са добри хора, специалисти, но не са подходящи за конкретната работа в конкретната организация, с конкретният екип и конкретният лидер. Този... Те може да имат необходимите познания, за да си вършат работа. Точно така. Но просто парченцата от пъзела не са съвпаднали правилно. Точно така. Просто средата не е благоприятна за тях. И по този начин те не дават най-доброто от себе си. Дай ще дам един пример. Защото много хора си мислят, че работата ги демотивира. Не съм напълно съгласен. Значи аз имам приятел, който има бизнес, и в януари месец на минус 10 градуса той сваля двигател на автомобил. И е с масло до тук. До лактите. И за него това е прекрасна работа. Аз това не бих си го причинил. Та идеята е, че всеки един човек намира мотивация и удоволствие в самия процес на работа. Това, което прави, за мен е един от най-големите движещи сили, които може да има един човек. Отделно вече е средата, която е около нас, и как тя ни влияе на това цялото нещо. И доколкото с хората, които работят с нашите клиенти, виждам, че те изпитват в момента големи затруднения и в намирането на подходящите хора. Хората, казвам, нека първо да кажа какво е подходящи, между другото. Подходящи за мен е хора, с които да имаме общи цели, общи ценности и да бъдем движени от една идея, която да бъде постигната. Ценности, за мен това е изключително важно нещо, аз да работя с хора с подобни на моите ценности. Много ми е трудно да работя с хора, които се опитват по някакъв начин да измамят, да прекарат някого. Или пък също така не мога да работя с човек, клиент, който имаме различни цели. Оттам е идеята, че когато ние имаме бизнес и наш екип, на първо място е добре да видим хората, с които работиме, дали имат същите като нашите ценности. На второ място, дали целите, които има компанията, съответстват на целите, които има човек. И по този начин решаваме един много съществен проблем – задържането на тези хора. Ако човека може да изпълни целта си под шапката на организацията, то няма да напусне никога. С ясни статистики е доказано, че един човек би стоял много повече време на едно работно място, ако се чувства добре, но парите не са достатъчни, отколкото човек, който получава нали, задоволение финансово, но не се чувства добре на работа. Това е абсолютно доказано. Човек няма да се тръгне просто е така, ако му допада работа. Дори да не му достигат парите, все ще се намери начин. Нали, все ще говори с който трябва, ще се прояви някакво разбиране, каквото и да е. Но не му ли харесва там, той вероятно ще се опита да мрънка за пари. И дори колкото и да му вдигат заплата, той пак ще се тръгне. Да. Защото той си мисли, че тази празнина, която се образува, работейки в тази организация, ще задоволи с повече пари. За известно време се случва, след това обаче вече не. И това съм го слушал от много познати, виждал съм го. Наистина е така. Наистина е така и
сложно е, когато човек не може да го разбере това нещо. Не е въпрос на пари просто. Не е въпрос на да хвърлиш някакви пари и да кажеш, айде, гарантирал съм си, че ще работиш за мен. Искаш ли да минем през... Тъй като с хората, които работя, това е основният проблем, поне за момента, че трудно намират своите служители. И аз казвам, добре, дай да видим как го правиш това нещо. Как го правиш? Покажи ми. И, например, най-стандартното. Тръгваме от база на кота 0, даже под 0-та. Дай да видим какво е твоето предложение за този човек. Искаш ли да го изиграем като игра? Да речем, че аз съм свързал с тебе, ти си дошъл и ми го задаваш това въпрос. Искаш ли да пробваме? Дай да пробваме. Добре, какъв е въпросът? Как търси човек? Да, как търсиш ти хора за твоя бизнес? Как сформираш екип? Търси хора за моя бизнес от познати. Като им задавам въпроса, познаваш ли някой, на който много да му харесва да прави това нещо? И това е. Това е, което търся. Никога не съм пускал обява за работа, всъщност съм публикувал в сайта, но не е сработвал, а пък в Jobs или нещо такова, или в групите във Facebook, никога, защото там хората не могат... Те единственото, което ще оценят е колко пари и колко работа за тия пари, за да се направят сметката. А това е... Въобще, ние за да стигнем до разговор за пари, трябва да знам, че срещу мен стои човек, който ще се наслаждава да върши тази работа. И буквално всеки един от хората, с които работя, от служителите, просто аз им казвам хората, с които работя, защото при нас няма йерархия, дори ти както гледа в... защото ми спомена, че си гледал видеото с Алексей, там го обяснявам. По-скоро те ме командват мен, колкото аз тях. Но идеята ми е, че първо питам какво ти харесва да правиш, как ти харесва да работиш, и ти като дойде тук ме пита колко човека сте в този офис, викам двама. Другите си вкъщи. Кой откъдето иска и на който му е удобно вкъщи, от вкъщи, на който му е удобно тук, от тук. Но първото нещо е да му харесва. Не знам дали е правилно, просто не ми е хрумнал друг начин, по който да сработят нещата. Не мога да се представя да правя истински интервюта с 20 човека да дойдат тук днес и аз да си говоря с всеки един от тях и да се опитам да научкам този човек ще стане ли за тая работа. Препущам да намеря човек, който иска. Смисъл, едва ли не, защото аз съм бил в такава ситуация, едва ли не този човек да е готов да плати, за да върши тая работа. Аз съм готов да платя, за да върша работата, която върша. Да, личи си между другото, че ти ги правиш нещата както трябва. Ами, има много по-добри от мен. Със сигурност. Даже го казвам на клиентите ми без никакво притеснение. Има много по-добри от мен, а пък не съм най-евтиния. Така че помисли си, нали, дали искаш да работиш с мен, но това ми е условието, за да мога да работя добре. Наистина трябва на мен да ми е приятно, защото тогава няма как да искам да се скатая, да отлагам прекалено дълго. И предполагам, че с служителите също. Буквално е също и това, което спомена ти, ще го повторя, когато търсим хора, сътрудници за нашия, е добре на първо място да видим самата дейност, така да я опишем, така да я представим на човека, че той да разбере каква е всъщност и дали му допада цялата работа като процес. Защото това е неговото ежедневие. Ако през моето ежедневие това, което върша, не ми харесва, най-вероятно ще издържа месец, може би два, три. Ако не съм имал работа, ще закърпа положението, така както се казва, и ще си намеря нещо, което ми доставя удоволствие. Mm-hmm. Защото имам приятели, даже имах приятел, който мечтаеше, това е реален пример, каза ми, Краси, искам да се намеря работа, в която нищо да не правя, да натискам там едно копче и да взимам 1000 лева. Е, има такива длъжности. Има такива работи. И той си намери такава работа. Обаче как се почувства? След 3 месеца каза, това не е моето нещо. Викам, добре бе, нали си говорихме? Викай, казваш, че тия неща, които ти ги обяснява, са пълни глупости. Дрън, дрън, дрън. Така е. Осъзна, че той се чувства безполезен в това, което прави. И парите, които взима,
не му носят удовлетворение. Дори да стои само да натиска там едно копче. Mm-hmm. Това му бяха функциите. Той каза за мен, човек, това аз деградирам там. Точно. Понякога отнема малко време човек да го усети това нещо, но не е много време. В смисъл, трудно ще изкараш един месец без да започне да го усещаш това нещо. Точно тая деградация. Защото, нали, 8 часа е работния ден. Максимум още толкова имаме будни. Максимум още 8 часа. Като през тях в повечето време сме неактивни. На дивана, на разходка, добре със семейството, може да сме малко по-активни, но не са моменти, в които нашето съзнание да работи. То е на работното uh-huh. място. 8 часа, ако го правиш това нещо, направо ще е съсипващо, сигурно, наистина. Съсипващо е и може би и аз точно в този етап от живота си започна да търся нещо, защото бях достигнал прага, в който искам нещо различно да се случва. И това със сигурност беше едно от нещата, които ме накара, провокира да почна да търся тема, върху която да почна да работя. Mm-hmm. Която да почна да изследвам, в която да почна да търся примери, книги, уроци, курсове, клиенти, с които да се сблъсквам и разрешаваме ситуациите, които имат. Добре, а как се разрешава един такъв проблем? Да речем, че в моя случай, в момента нямам никой в екипа, така да се каже, от който да се оплача, наистина. Но ако имаше някой, нали, в повече случаи има, щом са ти се обадили, значи има някакъв проблем, който трябва да се разреши. Нали? Никой няма да се обади да ти каже здрасти, само ти каже, че всичко ме е наред. Ако искаш ела да видиш, ама всичко ме е наред. Та идеята ми е този човек, служителя, търси се начин работата му да бъде по-интересна по някакъв начин или по... Или да разбере стойността на функцията си, или преживяването да бъде на работа, се търси начин да бъде подобрено, в смисъл такъв експириенса да си на работа, или се заменя този човек. Ами, знаеш ли, всичко тръгва от лидера на компанията. И когато той търси хора, най-често те са негово огледало. По някакъв начин той трябва да ги хареса. На база, на първо място, ценности. Когато той, примерно, иска да намери човек за своя екип, той показва какъв човек би искал като ценности да има. Какво държание, какви принципи има в фирмата, каква е организационната култура, с която работиме, как се правят нещата при нас. И на база на това хората асоциират себе си. Mm-hmm. Те го виждат, аха, там е готино място. Този човек ми харесва, те не знаят защо му харесва, но усеща, че покрай него е хубаво. Защото съвпадат. Съвпадат. Точно това е идеята и което правим с моите клиенти. Отивам там, давам му, първо правим едно упражнение, дай сега да направим да изясним твоите ценности. Ние въобще не търсим човек преди да изясним ценностите на лидера на организацията. Mm-hmm. Даваме му един списък от 100 ценности, той загражда и след това му казвам, добре, задраскай 15 от тях. Той задраска, викам, добре, сега от тези 15, кои можем да убием, които не са ни важни, които смяташ, че може и без тях, тези. И накрая остават 3, 4, максимум 5. И на тези ценности обикновено се гради цялата култура на организацията. Mm-hmm. Върху тези ценности човекът търси хората, с които най-добре ще може да се сработи в екип. Може ли да дадеш пример за тия ценности? Няколко просто, така да си представя. Няколко просто, да. Наскоро работих с един човек, който има куриерска фирма и спрямо работата излязоха, че най-важното за него е организираност като лидер на компанията. Другото излезе точност, което е към организираност. Трето беше да не се приеме твърде насериозно в своята работа. И на четвърто място вече беше заплащането.
колкото и странно да звучи, на колкото и хора да го споделям, никога заплащането не е номер едно. Mm-hmm. И хората, които търсим за него и ги намерихме, те трябва да бъдат добре организирани, защото работата го изисква. Трябва да бъдат точни, защото при куриерските услуги... Да, куриерска услуга да не си организиран, да не си точен, като цяло няма да се получи много. Не са точни. И другото, което да не се вземе твърде несериозно, защото този начин работа ни товарва. Поне за него беше така. В случая той, ако всичко е много стриктно, много подредено, като например в някаква счетоводна кантора, сега си го измисля малко примера, и иде един човек, който е такъв малко хепи, и сега тук, какво правим, как сте? Той няма да се пише в средата. Mm-hmm. Mm-hmm. И дори да е добър специалист, той там няма да оживее. Ще бъде тегаво за него, тегаво за екипа и нищо няма да свършат. Въпреки, че той е голям професионалист в това, което прави. Ето така, на база ценности, за мен е най-лесният начин да отсеем хората, с които искаме да работим. Сега, като си говорим, си давам сметка за това, че аз действам точно така, но сега осъзнавам колко по-важно е характера и ценност на един кандидат, отколкото наистина дори опита. Дори опита, защото спомням си, между другото, не знам дали знаеш, но живях в Испания много време и там учих. Имахме един предмет, който беше свързан с... Всъщност, готиното там е, че след като завършиш средното, това, което си избереш да учиш, в повече случаи е нещо много профилирано. И аз избрах информатика, защото винаги ми е било интересно. Uh-huh. И всички предмети са информатика, различна сфера от информатиката. Хардуер, бази данни, мрежи и тем подобни неща. Обаче, имахме само два предмета, които не бяха свързани с информатиката. Те не бяха нито математика, нито история, нито английски. Няма такива, много е готино. Днес научиш точно това, което искаш. Тези два предмета обаче бяха... Единия беше за това как да създадеш бизнес, да отвориш фирма, какви закони има, какви са стъпките и така нататък. Какви осигуровки, що, как. Другия предмет беше за това как да си намериш работа, как да бъдеш добър служител и как... Какво може да се случва на работа и какво не може да се случва? В смисъл, ако шефът е по някакъв начин искал те повече, отколкото е нормално, ти да си знаеш правата и да знаеш какво да направиш в тези ситуации. Което е брутално ми се струва, че това нещо го учихме. Беше много полезно и там една учителката всъщност обясняваше, че винаги е по-важно, сега на български точните думи няма да ги оцеля, но намерението на един човек, поведението, отколкото способностите му. Защото обясняваше как тя даде някакъв пример с баскетбола. Как някакъв отбор събират пари, купуват скъп играч с много опит, много висок, много добър. Обаче всъщност не се справя толкова добре, защото е демотивиран, защото се мисли, че е номер едно, а пък всъщност не е номер едно, а пък парите, пък това, пък онова. И го заменят с друг, който е по-нисък, по-малко опит, не толкова известен, обаче е луд по играта. Той просто остави го и той няма да прави друго нещо. Няма сети да еде, няма сети да спи. Това е просто в сърцето му. Той играе за да играе. Той не играе заради това, че на края на годината ще вземе еди колко си милиона. Или за да се снима еди къде си. Той играе заради играта. И резултатите са били такива, че той е постигнал много по-високи цели. И защото е прогресирал и е станал по-добър от онзи, който вече е бил много добър и известен, но просто той не е имал тази мотивация. Както ти казваш, не е съвпаднал правилно в конкретния екип. И дори, е това най-впечатляващ човек без опит и дори без познания може да бъде добро парченце от пъзела, ако неговата нагласа е правилната. Ама как намираш такива хора? Как да потърсим човек с правилната нагласа? В смисъл, аз съм понякога емоционален човек, понякога пък съм много 1-2-3, 1-2-3, това е. Не го мисли повече. Uh-huh. Ама аз съм така... Не, не го мисля.
Аз съм така. Днес проблема е този и се фокусирам върху днес. След седмица, като дойде времето, ще се фокусирам върху другото. Понякога съм така. И искам да работя с хора, които като мен обичат работата си и ценят човешките взаимоотношения. И как филтрираш ти по този начин някой, при положение, че влизаш в Jobs, да речем, и като погледнеш някакви CV-та, ми те са всички идентични. Те преписват един от друг, CV-то се преписват. Как филтрираш такъв човек? По какъв начин можеш да потърсиш въобще такъв човек? Дали с моите характеристики, дали с нещо други? Защото аз не вярвам на CV-то. Мисля, че има някакъв друг начин, който просто никога не съм го чувал. Нека да започваме дори от CV-то, защото това е някакъв стандарт. Mm-hmm. Някакъв стандарт. CV-то е отражение на личността, зад която той стои. В смисъл, каквото ти е CV-то, такъв си ти като човек. Каквато ти е обявата за работа, такава ти е организацията. За добро или за лошо, това е лицето, с което ние се показваме пред света и казваме: хей, виж, искаме да имаме екип, човек в екипа, или хей, търси си работа. И пак ще те върна на лидера в организацията. С този клиент, който работихме, ние много добре му изяснихме ценностите. Много добре изяснихме какво е хубавото на тази работа. Как го направихме? Защото той в началото, то му е готино, обаче не знае защо му е хубаво. Mm-hmm. И казвам: добре, дай сега да видим трима човека от твоя екип, които най-добре се справят. Какво им харесва на тия хора в тая работа? Какво им харесва в процеса? И нещата, които той ми каза, ги написахме в тяхното предложение. Бяха: че обичат да са в движение. За тях процеса на работа да са в движение е прекрасно. Обичат да се срещат с нови хора в тази работа. Хора бол. Обичат да усещат свобода. Да не са за четири стени. Прекрасно. И ние оттам изкарахме профил на кандидата, на човека, който да харесва такива неща, които харесват най-добрите му служители. Mm-hmm. Направихме филтър, в който човека да се препознае. Да, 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 да. Знаех се, че имаш някаква добра идея. За това искам да ти кажа, че пак всичко тръгва от лидера на компанията, от неговите ценности и на второ място от самия процес на работа. Кое му е хубаво на тази работа? Оттам вече изграждаме профил на човека и окараме да се препознае в самото предложение. И по този начин той каза, че преди хората, които са кандидатствали, между другото след нашата работа, той каза направо се едно, че е тотална разлика. Тотална разлика, ние просто сме направили малки, малки корекции. Хората, които кандидатстват, вече имат различен профил. Mm-hmm. Вече изглежда, че са хора, които им харесват работата, които идват заради преживяването, искат, не им пречи да се качат сутринта в колата и да се връщат след обяда. За тях това е удоволствие. И по този начин вече кандидатите, които отиват при него на интервю, са съвсем различни хора. Да, да, да. А той е съвсем малка настройка. Просто видяхме какво е хубавото на тази работа, като го извлякохме от няколко човека от неговия екип. Добре. А как различаваш CV-тата на такива кандидати? Имам предвид, аз пред това, което съм виждал от приятели познати, всеки копира от другия и казва: тук какво да пиша, какво да допълня още. Нали, то едно нещо е образованието и опита в работна среда. Но реално това, което може да демонстрира характера на човека, най-често това е нещо, което най-често най-много се преписва или се копира, или се сваля някакъв темплейт. Аз също, когато съм си правил CV, съм си свалил някакъв темплейт, който съм го преработил, дал съм му някакъв характер. Но не мога да обоснова това, което съм правил тогава. Аз имал една работа при живота си, на която работих два пъти. Един път работих, след това напуснах, след това пак се върнах. Нали, не мога да обоснова защо съм направил някои неща така, както съм ги направил в едно CV. И не мога да обоснова
каква разлика бих видял между едно CV и друго? Да, може би ще забележа, ако някой го е направил, колкото да направи някакво CV и да го прати. И бих могъл да го различа с това, ако някой е седнал да помисли наистина как това ще го представя, ама имам чувство, че имаш някакъв таен метод, по който още по-добре да ги различаваш. Ами, ние как различаваме хората, с които се виждаме? По външния вид. Това е най-лесният начин. Това да, ако видя човек на живо, много неща мога да усетя за него. Ето, това е най-лесният начин. Виждаме за мен кое е важно с хората, които работя. Той постарал ли се? Мисъл, дали всичко е копи-пейст или просто се е постарал. Дори вътре няма никакво значение какво е написано. Просто човека постарал ли се. Ако се е постарал, ти ще го разбереш. То ще се открои, гарантирам ти. 95% от хората не се стараят. Те пускат. Тук, където ме извикат, ако ми се обадят, ще ида, ако ми се обадят, няма да ида, и да ми се обадят, може и да не ида. Теб такива хора не ти трябват. Те ви трябват хора, които са постарали. Може ли да ще съвет за този тип хора? Като аз ще спреваря и ще ти кажа какво ми хрумна веднъж, когато си правих CV. Бях започнал вече да занимавам с YouTube и Google и такива неща. И тогава си получавах парите от реклами с чек от Google. И този чек беше просто един лист А4, принтирано на него разни неща. Обаче като го получих този чек и веднага усетих, че това не е просто хартия. И си казах, чакай малко. Ако аз си правя CV и човека може да усети различна хартия, ама какво има в тая хартия? Има нещо в тая хартия, различно е. Гледам го отблизо, тая хартия има вълканца като парите. Обаче в същото време е твърда, ама леко грапава. И си гам, какво е това? И я дигаме така към светлината и пише нещо си катан. Памук. Викам, бре. Намерих в Амазон, продават хартия А4, 95% памук или нещо от този род. И си казах, това ако някой иска да се направи брутално CV, първото нещо, което трябва да направи, да избере различна хартия. Защото всичката хартия е една и съща. Обаче, ако ти избереш пак А4, сега не на някакъв картон да го принтираш, нали? Било наго, но малко по-различна хартия, която като е пипна, човек си каже, вау, тук има нещо специално. Както ти казваш, постарал се, защото това не може да купиш от къде да е. Помислил е. Да, помислил е, направил е някаква крачка, поел отговорност също. За това, че от неговите действия сега зависят резултатите утре. И това... Гледай сега, като се прекарам с тебе, знаеш колко неща се сещам точно... Ама това някой винаги трябва да ти го зачекне, за да започне да се хрумваш, да ти хрумва. То, между другото, това е идеята на това, което правим в момента, че никога няма правилен и грешен отговор. Идеите идват в разговор, комуникация. Когато се дискутират, тогава изплуват наяве. Добре, а какво правиш с информацията, която най-често в едно CV от рода на... как беше способност за работа в екип, умения за работа в екип, какво друго беше? Мотивиран човек съм. Добре. В смисъл, аз това като го видя, тъй като навсякъде го пиша, аз абсолютно не би го приел на сериозно. Напълно те разбирам. Въпросът е, че аз не гледам CV-тата. Това е работа на човека, с който работя. Аз му помагам той да си структурира така предложението, че да отидат при него колкото се може по-качествени CV-та на профил, от който... Да, ти филтрираш още с самата обява за работа. Точно така. Това е основният филтър, който има бизнесът. И ако в обявата за работа на лидера на компанията, тук малко ще вкарам, че отдолу обикновено, когато хората, компаниите, малкия и средния бизнес, го казвам, големите вече са доста нива отгоре, мотивиращо заплащане. А, да. Прекрасно възнаграждение. Прекрасно възнаграждение, да. И искаш ли да минем през стъпките горе-долу на
едно такова предложение да ти кажа какво съм видял най-много, че се получава. Да, за мен би било супер, ако ми го разкажеш това. И какво работи и какво не работи, поне през моята призма. Мисля, че е супер полезно това. Добре, и това е основата, без която ние въобще не трябва да тръгваме. И някой казва, да не, ама аз вика не пускам обяви в Jobs или във Facebook. Викам, това е страхотно, не го прави никога. Ама дай да видим какво ти е предложението. Ти не го пускай никъде. Просто на лист ясно да имаш какъв човек търсиш, каква структура имаш, какво можеш да му предложиш, да си го изясниш за тебе си в главата. Какъв човек просто търсиш. И оттам, сърфирайки с интернет и проучвайки темата, виждаме една от основните грешки, започна най-отгоре, примерно. Имаме дадено обява, дали в Джобса, дали някъде другаде, дали в Фейсбук. Фирма търси. Добре, аз викам сега, фирма търси човек. Викам, тази фирма има ли си име, как се казва? Сега тук виждам твоята усмивка, ама... има го това нещо и не е малък процент. Ние търсим човек и не казваме кои сме ние като фирма, като личност, като идентичност. Да. И викам, добре, сега, аз ако трябва да си търся, викам, добре, как да знам тая фирма с какво се занимава? Какво е името? Каква е дейността? И няма. Това е, за мен е безумие, обаче съществува. На второ място, също като доста забавно нещо е, самата длъжност описана, знаем, в упаковката продава. Длъжностната характеристика. По-скоро името на предложението, аха, на обявата. Да. Знаем, колкото е по-хубаво, по-примамливо, толкова по-добре, толкова повече кандидати и след това толкова повече работа и главоболие ще имаме с отсяването им. Така че това е нож с две остриета. И се сещам един вид, моята учителка по литература ми обясняваше, като бяхме в училище. Знаеш ли какво е оператор на биологична единица? Чисташ на туалетна? Овчар. А! Та, горе-долу в повечето случаи обявите за работа се форматират по същия начин. Водач на биологична единица. Да, това като вече няма секретарки, има офис менеджери. Офис менеджери. Всички сме менеджери почистване, менеджери нещо. Та, това според мен е голям нож с две остриета. Пак си говорим като забавно, но това е реалност. Толкова много напудряме длъжността с идея да привлечеме кандидати, с които после губим тяхното доверие, защото ама си мислиш, че това е друго. Да. Ама тук пише менеджер. Ама как така? Това съм го слушал много. Ама отидах на интервюто, то въобще нямаш нищо общо с това, което бях разбрал. Да. Ето. Така ми казват, нали, познати. Така е. По този начин ние си създаваме още главоболия, защото идват, както ти каза, как да отделим CV-та? Те ще дойдат 100 CV-та. И от тия 100 трябва да ги преглеждаме. Ако напишеме както е, човек казва, аха, това е за мен, ще дойдат 5. Няма да дойдат 100. Знаеш ли какъв метод имам аз? И ако бях в тази ситуация да търся човек за някаква определена длъжност, би го използвал на 100%. Това е отсяване чрез отблъскване. Да отблъсна всички тези, които не биха направили нещо. Давам ти пример. Това, което най-много съм търсил и най-често ми се налага да търся е... Виж сега, това е много специфична длъжност. Дайте. Лице за YouTube канал на някой клиент. Обаче, нали, тук звучи като 40 човек, който му харесва да е пред камера. Не. Аз съм способен да хвана един човек, който не му харесва да е пред камера и да го докарам до там, че да му харесва да е пред камера и да се справя чудесно. Въпросът е, че аз не можем, нали, да напишем такава длъжностна характеристика, лице за YouTube. Да, може да го напиша лице за YouTube канал, но задължително трябва да опиша човек, на който му харесват технологиите, гаджети, на който му харесва да си майстори нещо, да си купува често такива неща. Защо? Защото този човек, той ще умира от кеф всеки ден да получава, примерно както беше случая, нали, пример, който тръгнете давно, той е реален случай. И нали, представи си, че си такъв човек, който му харесва часовници, смарт часовници, мобилни телефони. Представи си да получаваш тези, от време на време да получаваш тези, които още не са по магазините.
смисъл, най-новия модел лаптоп, най-новия модел телефон, най-новия модел смарт часовник, брутален, най-скъпия, който дори да имаш парите, няма да ги дадеш, защото няма да дадеш толкова пари, обаче можеш да се поиграеш с него, да го поносиш. Това е човек, който търся, а после да стои пред камера, аз ще го науча. Съответно, тук оказвам връзка с това, което ти казваш, нали, как да ги привлечем, но след това филтъра. Снимай се на едно видео с телефона си и направи това, което си мислиш, че трябва да правиш тук. Uh-huh. И момчето, с което работихме години наред по такъв начин подбран, той буквално си беше взел телефона и беше направил едно едноминутно ревю на собствения си лаптоп, супер аматьорско, ужасно осветление, обаче аз видях това, което на мен ми трябва. Че той е положил усилие, че той не се е притеснявал за глупости, от труда, аз сега нямам професионална камера, нямам осветление, как ще се покажа така, поне един микрофон да си купя. Не, директно с телефона. Не се е притеснявал от това и е предприел действие, нещо, което повечето хора, ако кажа, изпрати ме едно видео с телефона записано, просто да видим, нали, как се държиш пред камера, повечето няма да го направят, според мен. Не мислиш ли? И това е нещо, което използвам не само като търся човек, с който да работя, а и клиенти, гледам да има такъв тип филтър, нещо, което да е ексклюзивно в буквален смисъл на думата. Аз не знам, що ексклюзивно се използва, както се използва. Ексклюзивно означава нещо отхвърлящо. Нещо отхвърлящо. Отблъскващо. Различно. Може да е отблъскващо за някой, обаче за някой може да е прекрасно. Възможност. Бе, и да се покаже. Точно това. Супер. Искам да кажа точно нещата, които биха отблъснали 80-90% от хората. Защото тия 10%, които ще останат, аз съм наясно и почти сигурен, че ние вече направим един добър екип. И сега не мога да кажа, че никога не съм имал проблеми с такъв човек. Имал съм, но то пък с кой нямаш проблеми? С майките и бащите ни имаме проблеми, с жените си имаме проблеми, с всеки ще имаме проблеми. Въпросът е, че не търся човек лице, аз го кръщавам лице за YouTube канал, uh-huh. обаче веднага започвам описанието с човек, който обича това и това и това и това. Ето, ти много конкретно, инстинктивно си го усетил, човек, който му харесва самата работа. Uh-huh. Ежедневието, през което той ще минава. Да се снима, джаджи. Това е процеса, който му доставя истинско вътрешно удовлетворение, наслада, това, което прави. И част от процес след това е, да, аз да направя нещо като интервю с този човек, но понякога са няколко човека, всъщност не понякога, почти винаги са няколко човека, и това, което правя, със всеки един от тях, записваме едно демо, едно видео за клиента, което после ние вътрешно от фирмата да прегледаме, да оценим човека и също така да го изпратим на нашия клиент и то да се даде мнението, какво мисли за това лице? И се опитвам да го направя така, че човека да може възможно най-реалистично да види ситуацията и да съм сигурен, че този човек, заплатата му би била да може да го работи това нещо, така че парите да ги вижда като бонус, за да не са те приоритет. И след това се старае той да получи повече, отколкото е очаквал. Тогава вече цементираме всичко. Но в този процес много ясно виждаш някои хора, които не са окей. Okay. А ако просто кажа лице за YouTube канал или водещ на YouTube канал и го оставя така, без да дам тая информация, за която и двамата сме съгласни, че е много важна, знаеш какви хора живеят? Такива, които искат да бъдат актьори. Буквално да. Но те, това не е работа за актьор. Те нито ще са пред хора, нито ще ги дават покината, нито пък ще им се плаща това, което... Буквално ако ти търсиш някой... Днеска да запишем едно двуминутно видео, актьори wannabe ще вземат няколко стотин лева за тия две минутки. Да. Нали, без да подценявам способностите на никой, защото има хора, които си ги заслужават. Но повечето са такива, които не го заслужават. И това е типа хора, които ще дойдат, за да ги снимам за YouTube канал, което абсолютно няма да се получи. Това няма да сработи. В момента, в който някой се опита да бъде прекалено професионален, прекалено точен, прекалено еди какво си като на реклама, това не работи в YouTube. Така. Не е това целта. Целта в YouTube е близост, прозрачност,
И дори самия маркетинг, който се прави чрез YouTube, е базиран на също близост, прозрачност, приятелство. Не като по рекламите. Здравейте! Днес от днес в Калфонд ще намерите Ерик Вас. Да, усмихнате човека. Да, френдли е, но не можеш да го усетиш като приятел. Каквото да си говорим. Та, много се прави за тези неща, които казваш. Аз точно това, което приспоменах. Огромна разлика би имало в резултата, ако аз го правих по един начин или по друг начин. Добре, аз те разбирам и искам още един път да вмета, защо това ни е важно да го правим. Да. Защото ние... И да продължиш после с бялата за работа. Още надолу. Ще продължим. Защо ни е важно това да го правим като, като лидери на организация, като бизнес лидери на, на нашата компания? Защото ние трябва да можем да оценяме хората, с които работим. Ние трябва да можем да си ги намираме. Защото ние ще работим всеки ден с тях. Тези хора, за добро или лошо, създават средата около нас. Mm-hmm. И един човек, който е неправилно подбран, може да сипе цялата... О, да, той като рак. Цялата енергия. Цялата енергия на всички. На всички. Само един човек, няма да влизаме навътре в това, но за това казвам колко е важно да имаме ясна структура на подбора на хората, с които ще работим. Отиваме нататък. Следващо нещо, което съм видял, че е като грешка и как да го решим. След като имаме име на компанията, съответно имаме длъжност, в повечето случаи компаниите от малък и среден бизнес, горе-долу около 12, 13, 15, 20 булета, описват какви са задълженията на кандидата. Така. Опитам се така. Ако една страница, една трета са задълженията. Mm-hmm. Отдолу три реда, какво ще получи? Не се смей, така е. Пробай, ако... Аз се сещам какво пише, нали? Да, какво ще получи. Да. Не конкретно ми... Да, динамична среда за работа. Как беше? Какво заплащане беше? Мотивиращо заплащане. Да. Мотивиращо, ангажиращо заплащане. Работа в млад и мотивиран екип. Работна среда. Дори съм виждал, че фирми предлагат трудов договор. Аха. Ние предлагаме трудов договор. Да. Това е страхотно. Но по този начин това няма да ни свърши никаква работа. Таква ми е идеята. Обикновено тук трябва да имаме баланс на това, което искаме и това, което даваме. За да бъде win-win. Защото аз вярвам, че за да работи един човек с една организация и тя с него, дългосрочен план, не трябва да има надлъгване. Mm-hmm. Трябва да има печеля-печелиш. Ако това правило не е изпълнено, едната страна винаги ще се чувства, че нещо не е окей, другата ще каже, тия си измамници, или пък онзи ще каже, бе, тук не е окей за мене. И усилията, нервите, подбора, цялата работа отива на никъде. Да. Това е загубено време, непродуктивно време, което... И пари. И пари. Така че си мисля, не си мисля, вече съм видял, че ако в началото не слагаме какво искаме, а какво можем да дадем на този човек, нещата работят много по-добре. Защото голяма част от фирмите, с които работи, казват, виж, не е проблем да разгледаме 100 CV-та. Проблема е, че нямаме никакви CV-та. Нямаме въобще никакви кандидати. Викам, добре, дай да погледнем как го правим това нещо. И по начина, който ти обясних, 15 булета, какво искаме и какво даваме? 3. Евентуално 3. Някои няма какво дават. И обикновено дай да видим сега пък какво има в тия, какво искаме. Там е пълно с клишета. Моля ви се, ако искаме нещо оригинално, клишетата трябва да изчезнат. Какво обикновено даваме? Както казахме, мотивиращо заплащане, работа в млад и динамичен екип, трудов договор, израстване. Това няма никаква конкретика за мене. Нищо не означава. Абсолютно нищо не означава. Това са просто празни думи и фрази, в които може всичко да значи. По този начин ние не можем да отсееме човекът, който искаме да дойде при нас. Как го правим това нещо с хората, които работим? Оттам даваме какво ще получи човека. Обаче... В смисъл, започвате с това, което ще получи служителя. Какво ще получи. Защото това значи нашето предложение, нашата обява, просто една
продажба. Да, абсолютно. Буквално една продажба. И всеки един човек, дошъл в нашия сайт или отишъл на нашата обява, него не го интересува ти какво искаш. Него интересува той да види там какво има за мен. Колкото и егоистично да звучи, е така. Какво аз ще получа от тая работа? Ще мога ли да си постигна целите? Какви ще са ми задълженията, които ще правя, работа ще ми харесва ли? Обаче ние така ги пишеме тези неща, какво ще получи, че той да бъде удовлетворен. Ще дам пак пример, примерно с компанията, която работихме. Какво предлага компанията в този случай, ако е куриерска? Предлагаме работна среда, в която нямате работно място. Цял ден сте навън. Прекрасно. Ако някой го прочете и обича да шофира, вече ще има усмивка до ушите. Предлагаме среда, в която вие всеки ден можете да срещате с нови и нови хора. Прекрасно, аз обичам да срещам с хора. Предлагаме работа, в която ти можеш да израстваш всеки един ден и да подобряваш работната атмосфера в работата. Защото в тази организация дават бенефити, дават подобрения на своите хора, ако видят нещо, че може да бъде подобрено по някакъв начин. Ага, значи мога и да мисля там. Значи мога да допринасям с нещо. Mm-hmm. И по този начин ние буквално обясняваме какво ще получи човека, като го пречупваме през работния процес. Да. И става супер лесно и интересно за него. По този начин избягваме тези клишета, които в 90% от обявите съществуват. То отблъсква, защото веднага си даваш сметка, че и те не са се постарали. Нали? То от една страна се постарали служителя, кандидата, от друга страна лидера на бизнеса да положи някакво старание. То е двустранно цяло това. То е двустранно. Значи мина времето, в когато хората си търсиха работа. Спомняш си, преди 10 години хората казаха, бе, няма работа. Търсим работа. Сега горе-долу е също нещо, само че от компаниите. Mm-hmm. Няма хора. Никъде. Хората не стават, хората са мързеливи. Дай да видим как го става и горе-долу в повечето случаи нещата ги напасвам и всичко става прекрасно. И то било лесно. Викам и да. Стига да знаеш как. То не е трудно, не за това и това видео да обясним на хората, които да могат да си го свършат това сами дори. На следващо място обикновено фирмите или пишат какви са задълженията. Първо, какво искаме, после какви са задълженията. Ама задължения пак, ако може една камара задължения да има, не трябва. Евентуално да следваш фирмени процедури, да изпълняваш задачи, поставени от менеджера и изпълване на фирмените цели. Пак влизаме в едни клишета и думи, които нищо не казват, няма никаква конкретика. Как го правим ние това цялото нещо? На следващата точка даваме знания и умения, с които тези горната работа, която сме описали, да бъде изпълнена по-лесно. Mm-hmm. Ще дам пример пак. Тъй като взехме тази компания, с нея работиме, ако нашата работа е да шофираме, най-вероятно знанията и уменията ще бъдат лесно да се организираме по карти. И ние го пишеме знанията и уменията, които ще ти помогнат по-лесно да се разправиш с работния процес. Лесно организиране с карта и GPS, защото някои хора им е трудно. Аз не мислих, че, но е трудно. Те гледат картата и така от тук и сега вика, аз не мога да разбера къде съм тук, там. За мен е странно, но при някои хора го има това нещо. Mm-hmm. Ама кое е ляво? Твое ляво или мое ляво? Са тук жените, извинявам се. Не при жените малко по-сложно. Да, там няма да го коментираме. Нашето ляво. Тогава избираме кое е ляво и тръгваме всички наляво. Там пишеме неща, които са ни знания и умения, които ще помогнат по-лесно този човек да си свърши работата. Което съответно пак го филтрираме. Пак помагаме да имаме по-малко CV-та и съответно ако той има тези знания и умения, да кандидатства при нас. Другото, което е следващото нещо,
личностни качества, които търсим от човек. Тук вече може да засегнем ценностите, може да засегнем характера на човека, какъв човек търсим. Още един филтър, с който да помогнем. Като, ако трябва да дам пример, обикновено тук пак повечето бизнеси обясняват нещо на... пак слагат се мотивиран човек, организираност, подреденост, лоялност. Пак думи, клишета, които нямат никаква конкретика. Звучат и никаква стойност. Добре, но там. И тези неща горе-долу са в 90% от предложенията, които виждаме. И по този начин ни викаме, да бе, то уж една и съща, уж различни фирми, обаче те са едни и същи неща. Няма много голяма разлика. Особена разлика. Няма особена разлика. Но да, това е поне което съм видял и как го поправяме. Следващото нещо, има едно интересно, което много фирми не го правят и се страхуват. Чак е тук, вече слагаме заплащането. Да, не, обаче, сега имаме някакви възражения, как така ще си сложа заплатата, те конкурентите ще я видят и ще му предложат повече. Ами, ще кажа много просто. Аз когато си търсих работа... Това ли е причината да не слагат заплатата? Не, ще ти кажа и други, ще ти кажа и други, много ми е интересно, други критерии. Едно е от нещата това. Конкуренти ще видят каква заплата даваме и те могат да дадат същата или с 100 лева отгоре, например. На второ място съм имал... Ами тя виса, тя работата... тя варира. Няма как да му сложим заплата, защото е на база постигнати резултати, например. Това и добре, тук дойде на интервю, какво ще му кажеш? Така, и до там ще стигнем. Интересно е много, между другото. Трето такова възражение, ама... Вижте, той човек, ако се интересува от парите само, ние не искаме такъв човек. И ми се е случило, примерно при мое... Аз ходил съм на такова интервю за работа. Даже това е едно от нещата, местата, които ходих за барман. И усядаме с една дама, прекрасна, говорим си. Всичко прекрасно. Аз тогава бях студент и ми трябваше да имам свободно време, да ми е забавна работата. Като си барман, имаш мацки покрай тебе, ти е готино, забавно. Съчетаваш полезното с приятелто. Какво по-хубаво от това? И в един момент викам, добре, какво е заплащането? Обаче аз тогава бях отишъл в София и имах някакъв минимум, който не мога без него. В смисъл, примерно, измисля си в момента, не си спомня, може би 600 лева беше нулата, от която тръгвах. Да. За семестри, такси, там нещо... Нулевите разходи. Разходи си имаш. Разходите са нулеви, примерно 600 лева. И колкото и да ми харесва тази работа, каквото и да ми харесва дейността, забавлението, процеса, аз под тези разходи и дискам не мога. Mm-hmm. Защо? Защото няма да мога да се издържам. Аз тогава бях на квартира и не става. И тогава дамата каза, тя тогава опит на интервюраща, каза ми, ти колко искаш. Казах ми... Решил съм, че това е минимума за мен. Аз обичам винаги да съм искрен. Тя каза ми, повече ще бъде от това. Бъди спокоен. И пак не ми каза, между другото, точна цифра. Не знам защо. Да, бяха повече, но това ми е интересно. Даже ако видим после, ако има някой да сподели, защо не виждаме често заплащане в обявите. Знаеш, аз имам едно подозрение. Мисля, че за да може... по същия начин, по който много бизнеси не слагат цени на услугите си, или най-вече когато става въпрос за услуги, а винаги е по запитване, поради същата причина не искат да дадат ясна заплата. С идеята, когато дойде човек на интервю и си поговорят с него, и то ще го питат колко искаш. Uh-huh. И нещо, което са... случай на близък мой човек, е отиде на интервю за работа и подценявайки се, поиска пари, които звучат добре, но са много малко за това, което е професията, познанията и способности на този човек. Знаеш какво стана? Какво стана? Дарах и точно толкова, колкото искаше и наеха още една служителка.
със същите задължения. Съответно, те си казаха, ние щяхме да платим два пъти повече, ама сега като иска половината, ще изхарчим другата половина за още един човек и те ще се помагат там, нали. Защо да не? Защо не двама души да работят? Защо да един? И тогава стана ясно, всъщност, че те са били готови да платят два пъти повече. Съответно, по този начин, виж къде е проблема. Проблема е в служителите, хората, които си търсят работа. Те подхождат първо от идеята, че работодателя взима решенията. Дали да го вземе на работа или не. И не разбират, че както, да, по-ясно е, ако ти имаш бизнес и аз имам бизнес и трябва да работим заедно един с друг, че ние сме равностойни, ти и аз, но при работодателя и служителя някакси това се губи, а то продължава ли също. Служителя има нужда от пари, работодателя има нужда от добре свършена работа. Всичко останало са подробности, нали, да бъде приятна обстановката, всичко това са неща, които трябва да вървят там, но крайната цел на това да ходим на работа по принцип е за да спечелим пари и крайната цел на това да плащаме пари на някой, за да получим работа от среща. Та, когато един работодател попита какво заплащане очакваш или какво заплащане искаш, повечето хора от притеснения биха казали, да речем, че си имал нужда от 600 лева, примерно. Примерно, нещо такова беше. Да. Ами, аз бих, ако имам нужда от 600, бих казал 900. За да можем да се спазарим в най-лошия случай някъде по средата и пак да бъда добре. Ако обаче зависи как ще потръгне разговора, нали, това е със сегашния менталитет. Даже съм се чудил дали да не отида някакъв някакво интервю за работа, просто е така за изживяването. Защото аз съм една работа само през живота, човек. Направо някакси не съм се наживял на това да... И другото нещо е, със сегашния менталитет бих преценил човека, бих задавал аз много въпроси, които поставят под съмнение работното място, културата на работното място, целите на бизнеса и така нататък. И бих наблюдавал как се държи човека в тази ситуация. И според отговорите му бих разбрал колко точно съм ценен аз. В смисъл човек, който ще наемат на тая позиция. И ако съм много ценен, мен трябва 600 лева, бих казал 900, не директно казвам 1400. Защо? Защото по този начин аз показвам, че първо не се притеснявам да поискам повече, защото знам колко струвам. Второ, знам колко струвам, защото може би някъде другите са ми предлагали това или малко по това и аз сега си търся нова работа. Но ако ти имаш нужда от 600 и поискаш 600, веднага, нали ти казваш, че си бил студент тогава? Аз да ти казвам, сега с моя менталитет в днешно време, виж колко по-различно бих постъпил. Бих отвоил това, което ми трябва. Защо? Защото това ще ми даде повече доверие на тях и ще ме ценят, защото има работодатели, които търсят служители, за да могат да кажат, направи това и служителя да го свърши. А има работодатели като мен, които търсят служител, който да не му казваш нищо. И да не му се бъркаш ти в работата. Да не го проверяваш, да не го разпитваш. Просто той да чака да поеме новия обем от работа, даваш му го и забравяш за това нещо. Нали, звучи фантастично, само че аз така работя и хората, с които работя, са такива. Но за да постигна такъв, за да имам такъв човек, той трябва много специален човек като характер. И ако той ми поиска много пари, ако мога да си ги позволя, аз му ги платя, защото той ще ускори растежа и развитието на бизнеса ми. Ако поиска някой много малко пари, веднага ще се усъмня. И затова от гледна точка сега на собственик на бизнес, и това го давам като съвет на хората, които пращат CV-та, търсят работа, поискайте по-високо заплащане, не заради парите, а заради това какво ще бъде отношението към вас, и вие да си имате така наречения от мен ДДК. Данък досаден клиент. Значи, ако нещо ти натежи, сеща се, че взимаш два пъти повече, отколкото си мислил, че можеш да взимаш, така че спокойно това в тежките дни. Ще го преглътнем. Но по принцип, работодателят ти ще се държи много по-добре с теб,
ако ти струваш много пари. Сега, ако ти каже, плащам ти 2200, за да си кръстосаш тука краката и цял ден да си цъкаш Фейсбука, е, може би е прав. Нали, може би не трябва да си гледаш толкова телефона и да си цъкаш във Фейсбука, защото пак това е нещо, което е брутално в България. Не знам как хората приемат за нормално да са на работното си място и да си цъкат из Фейсбук. Аз написах оплакване, не оплакване, а ревю в, в Google Maps за Lidl. Трима човека сме на касата. Госпожата я виждам как е във Фейсбук. Тя е във Фейсбук. Тя не е някой да говори нещо по работа. Тя е във Фейсбук и знаеш, а, оставя си телефона и започна да служа. И аз го написах това нещо. Аз даже снимах и укачих. Това ми се струва брутално. Ако мой служител, който всъщност моите служители не са такива, че да са пред хора, да трябва, нали, да обслужват, но това е недопустимо. Та, нали, едно нещо са парите, друго нещо какво можеш да предложиш, и трето нещо е къде са границите. Та, затова ти го казвам, защото виж колко е различна гледната точка, когато имаш бизнес и знаеш, с човека срещу теб сте равнопоставен. Няма значение дали някой е току-що, сега стартираш бизнес и иска да ми стане клиент, или е огромна корпорация. Аз се държа по един и същ начин, като с равен. Ако наруша това нещо, винаги е зле. Ако аз се държа с човека срещу мен, все едно е голямата работа, той автоматично чувства, че аз съм никой. Ако аз се държа с едно, той е никой, той гледа на мен като на гадняр. Аз не съм такъв човек. Още по-малко пък искам да изглеждам като такъв човек. Така че най-добре е един служител, един човек, който се търси работа, да разбере, че там си, за да се договаряш и сте равнопоставени, защото това е начинът, по който би било най-прозрачно, а не да се чувства човека като на изпит, защото първо, този, който му прави интервюто, ще усети, че е преценен, ще усети, че не може да му се вярва, защото той мисли кое ще прозвучи по-добре, а не кое е по-точен отговор на въпроса. Нали? Но ако ти отидеш, търсиш работа и зададеш въпроса, добре, каква е главната причина да напускат хората тук? Какво би отговорил един работодател? Аз съм бил на такива интервюта и ще ти кажа. В смисъл, питал съм това нещо и то обикновено няма причина. Обикновено причината е замаскирана. Казват, казвам клише. Не, просто си разширяваме екипа. Това е най-така приемливият отговор, който може да бъде. Все някога някой е напуснал тая фирма. Какви са причините? Еми, винаги ще стъгнат някакви логически причини. Или човека се е преместил в друг град. Много рядко някой да ми спомене, защото ви са тук... А, между другото, имал съм. Нашата работа е тежка и много хора не издържат. Това ми е било основателна причина, примерно. Ето, виж, това е реалистично. Да. Значи аз бих си казал, аха, явно това, което ми се струва, трябва да го преувелича малко, за да разбера реално колко е тежка работа. Добре, но това е информация, която аз получавам. Да. Разбираш ли? И аз ако не го задам този въпрос, как да заподозра? Няма трудно, как. Трудно би могъл. Защото нали има въпроса, не знам дали в България, но по принцип го има този въпрос. Стандартен е, какво се случи с последното ти работно място? Защо не работиш вече там? Uh-huh. Ами, нали, може да тръгнах си, защото ми писна да издържам шефа, тръгнах си, защото не ми стигнаха парите, уволниха ме, нали, има някаква причина. Знаеш ли, аз тук ще дам един пак много конкретен въпрос. Ако ние си сме бизнес лидера на компанията и си търсим човек и зададем този въпрос. Защо си търсиш работа? Какво се случи с последното работно място? Аз не бих слушал отговор. Бих гледал реакцията на човека и начина по който се почувства. Няма как да е 100% прозрачен, най-вероятно. В случая не слушам отговор, просто виждам енергията, с която ми оказва очите как му стоят, цялото изражение, цялото поведение. Точно имах предвид, че когато един кандидат за работа задава такива въпроси на човека срещу себе си, този човек много лесно може да го излъжи, защото няма как да разбере дали е истина или не истина, но реакцията му ще издаде това, той притеснява ли се от нещо или не. И по този начин може да си кажеш, виж, предлагат ми добри пари, изглежда добра работа, обаче аз на този човек не му вярвам. А всеки ден работата ми ще зависи от този човек. Така, по-добре, знаеш, не. Има нещо, което ние като хора не сме го учили никъде, но го усещаме. И това е увъртането. Значи ти не трябва нищо да си учил, нищо да не си чел,
да разбереш, че някой увърта. Нещо иска да скрие. Нещо иска да скрие. Ето сега просто ще влеземе над... Пусни си сегашната политика и виж имаш ли конкретен и ясен отговор на конкретен и ясен зададен въпрос. И ми се ще да те върна на идеята защо е важно да имаме заплащане в нашето предложение. Всеки човек сам избира дали да има или да няма. Като бизнес. Да. Като... Но трябва да знае цената каква е. Всяко едно нещо си има цена. Каква е цената, ако нямаме? В случая с това, което споделих, ако чисто бизнесът не може да си позволи моя минимум на заплащане, който бях отишъл като барман, около един час интервю отива... Никакъв смисъл. Никакъв смисъл. Загубил съм времето на хората, най-вероятно те са имали и други някакви задачи. Айде, сега аз там съм бил студент, моето време тогава не е било кой знае колко специално, но това е един пропилян час. Mm-hmm. Защото някъде там нещо не се е синхронизирало. Въпреки което казах предварително, че мотивацията е важна, самата дейност е важна, екипа е важен, средата е важна, но ако там не можем чисто физически, ако примерно сега стартираме бизнес или сме още в началото и не можем да си позволим финансово възнаграждение, което би удовлетворило по-голяма част от маста служители, по-добре да напишем, можем да дадем толкова. И това е още един филтър за нас. Да не си губим времето с хора, които не можем да си позволим или които ще искат повече. Да. Защо да го правим това нещо? По този начин, ето, ако го приеме, че не сме го написали и ни дойдат 10 човека на интервю. И ние имаме 10 загубени часа. Минимум 10. Защото след това имаме подготовка, разместване на графици, ангажиране на хора, пространство, време. В финансово измерение е ужасно много това нещо. Доста е. Ужасно много. Така че само това, ако го няма, ние си създаваме куп главоболия. Как го правим ние при нас, така че да бъде релевантно и работещо? В случай, че имаме възражение, ама ви сега, Краси, то не може да напишеме, защото е варилищо. Викам, страхотно. От колко до колко? Той казва, еми, добре, ми, от, примерно, измисля си в момента от 1000 до 1400. Добре, нека да го направим така. Ема каза, то сега, как да го направим? И аз му казвам. Най-нелесният вариант е да напишем, че това възнаграждение зависи и от усилията на човека. То не е даром. Mm-hmm. Нищо не даваме ние. Казваме, най-добрите ни служители изкарват толкова тавана, който имаме. А други, които се занимават с това, горе-долу изкарват толкова. По този начин ние даваме една реална граница и човека сам може да прецени дали му допада тази граница или не. Защото, например, ако сме от 1000 до 1400, той каза аз под 2000 няма да работя. Е, това е право на избор. Смисъл. Да, право на избор е. Това е право на избор, който ние не можем да контролираме. Но ние можем да създадем филтър, с който да си улесним работата и тези 2000 лева въобще да не се занимаваме с този човек. Защото той ще дойде при нас, ние евентуално може да му кажем, абе, след време може и да ги взимаш, обаче вътрешно знаем, че това реално не може да стане, поне за на този етап. Това е била най-голямата загуба всъщност, защото това означава един човек да започне работа и от гледна точка на бизнеса най-голямата загуба е да инвестира времето да обучи един човек, той да влезе в ритъм и след това да го загуби. Да. И затова много работодатели всъщност притиснати от служителите си плащат по-голяма заплата, отколкото е окей да плащат, само и само да не си тръгне някой, защото с кой ще го заместят. Той трябва от начало да има лидера време да отдели, за да обучи този човек, да го интегрира и така нататък, ако е човек на място. Защото има шефове и шефове, някой може да ти каже, почваш толкова, но ако наистина иска екипа му да е качествен, той ще трябва да инвестира много време да го подготви този човек. И да загуби един е голяма болка, но пък понякога е по-добре да загуби. Както ти казваш, може да е един, който действа като рак вътре в цялата организация
и да подбужда постоянно някакви драми, някакви ситуации с единия, с другия, че после всичките. Да. Един човек може да обърне каруцата точно както ти го обясни, наистина е така. Виждал съм го, чувал съм го, не е окей. Okay. Да, и по този начин също така видим, че този процес на подбор е малко неглижиран. Поне от моят, там където съм работил. Дайте ще вземем там някакъв човек, ако стане, стане, ако не стане, не стане. Това съм го чувал реално и се е случвало. Ако имат много свободно време... Имат. Обаче това време, как се отразява на екипа? Това е много интересно. Съм го виждал, защото съм бил вътре в екипа. Това струва много нерви, време и работа на екипа. Дори не толкова на лидера. Защото аз, като обучаващ нов човек, аз се стрема работата да върви, клиентите да са доволни, парите да излизат, всичко да си върви както трябва. Да. И същевременно обучавам новия човек и същевременно го наглеждам той какво върши и дали се справя добре. Дали работи по начин, по който ние работим и клиентите, с които работи, остават ли доволни, защото отговорността е моя. Защото те са ми го сложили при мен, казали, Краси, гледай го, наглежда го, учи го. И ако всеки месец мен ми идва един такъв нов човек, който аз трябва да го обуча, това ще ми коства много време. И ти работа ли ще вършиш, или ще обучаваш някой? Значи ние си играем на обучаване и за съжаление нашите клиенти това го виждат. Нашите клиенти това го виждат и ме питат, конкретно съм виждал, пък и аз съм се чул, какво става нещо? Постоянно имате нови и нови хора. Какво става? Как са нещата? В такъв неформален разговор с моя клиент, защото аз съм работил с клиенти, които буквално си ставаме приятели. Да. Буквално кабе, шефа нещо да не е много гаден. Хората напускат. Буквално едно към едно. Или то не дава много пари, или какво там. Ние така под формата на закачка въпрос, но си водиме някакъв такъв разговор. Ами, аз не съм човек, който взема решенията. Аз съм тук да свърша работа и вие да се доволни. Но това, искам да кажа, че влияе на клиентите, с които работим. И интересното е, че един клиент, когато работи с даден човек, той свиква с него. Да. Той свиква с него. Той знае какво иска, как го иска, колко го иска, колко бързо. Цялата комуникация е ясна и обиграна вече. Да. Просто с един поглед ние се разбираме какво искаме. Защото ако имаме нов човек всеки месец, което е най-лошото нещо, трябва постоянно да му се обяснява на този човек, измисля си в момента как си искаме кафето. Ама той човек си пие кафето, така. Ама той що не ми го каза? Ами той го пие тук от 10 години по един и същи начин. Ама ти не знаеш. И ние това цялото нещо, и докато той човек се научи, ще направи една, две, три грешки. Да, не, обаче човек има понякога... Кабе, той е писал от вас, аз това кафе го пия 10 години по един и същи начин, искам толкова в чашата. Омръзна ми от тия нови хора. Не искам да работя с тях. Те не са лоши хора. Но за него това е трудоемко винаги да обяснява какво иска, как го иска, колко и по какъв начин. Това е голяма загуба. Голяма загуба е. И точно за това е важна тази част, в която се избира персонала и се привлича как се представят нещата. Аз не се бях замислил в такава дълбочина, в която ти ме отведе днеска, но наистина тази дълбочина е... Беняк се звучи много логично, като го казваш ти. Казвам ти го, защото е... Звучи много логично. Така, и това струва много пари. А ако можем да измерим недоволство на клиентите, не знам колко би струвало и колко загубени клиенти можем да имаме от това нещо. Защото един клиент отива на едно място заради нещо или заради някого. Mm-hmm. В повечето случаи заради някого. Ние отиваме, примерно, някъде на заведение, защото ни кефи, примерно там бармана или момиче сервитьорка, защото ни е приятно с нея. Дори просто да си релаксираме, да изпием едно кафе. Да, да. Абсолютно е така. Аз буквално си... супермаркетите, в които хора много често си отивам там, където ми е приятно, където хората са усмихнати, приятелски настроени, и в момента, в който ги едно от първите видеа в този канал, говоря за едно квартално магазинче, това е било преди не знам колко години, и днес
има само двама души, може би, от стария екип, всички други са нови и абсолютно загубиха културата. Това, заради което аз ходих, вече го няма там. И аз вече не ходя там. Искаш да кажеш, че този квартален магазин те е загубил като клиент? Абсолютно. Защото загубиха служителите си, които бяха добри. Да. Дали нещо не са се разбрали, дали е било за пари, дали някой да пусна някаква грешка. Мен като клиент не ме интересува. Абсолютно е така. Но аз, това, което ме интересува, аз като тия да се усмивка, не да се усмивка, защото аз взем магазин. Не, просто те винаги бяха усмихнати. И тъй като аз съм бил също касиер в супермаркет, знам какво е. Влиза някой, усмихваш се, здравей, добър ден. И то клиент, ти имаш секунди, която е при тебе на касата да го обслужиш, обаче завършваш един малък диалог. И така като отидеш някъде и те много готвим като клиент, със всеки да си имаш някакъв малък диалог. Някой знае нещо за теб, ти знаеш нещо за някой друг. И отивам, даже жена ми като роди, като се роди сина ни, аз отидах им купих бомбони, как това е за вас, за екипа. Дали? И аз не съм, нали, не сме чак приятели нещо такова. Купих още, купувах бомбони, купих още една кутия. Това е за вас, родим сърдите. Оле, супер страхотно, братле, честито, не знам си какво има особено едно момче. Така по-височко, той се е братле, братле, честито, сигурно е голямо щастие. Той още работи там. И едно момиче. Другите ги смениха, сега са хора, които са прости, прости работници. Те отиват там да се вземат парите. Аз там не мога да ходя сега. Не просто не ми е приятно. Последния път искам да питам за цената на едно сирене. То беше все едно е, моля тя да ми го направи това сирене в момента и да ми го занесе вкъщи, да ми го нарежи, да ми го сложи на масата. Все едно това поисках от нея. То беше едно повтене, ама аз така, ама той колега да се занимава с сирената, ще дойде утре от 8 сутринта. Ма, викам, аз имам един прост въпрос. Това колко струва? И това колко струва, защото имате 20 етикета и 20 сирена, обаче те са така. Да, всичко е едно до друго. Ами но... то си пише, добре, просто ми отговори. Това колко струва? А, то всъщност е малко бъркаш. Викаме, е, видя ли защото викам? Ами да, да. И накрая, накрая ми каза кое колко струва и аз казах, браво. Видя ли, че се справи? Знаеш, да, че обаче, можеш. Това колко време, енергия, усилие ти е косто и можеш ли да го правиш всеки ден? И как се тръгваш от там, човек като клиент? Ама и тя как се чувства, нали? Ето. Смяната на екипа в една фирма, особено ако тя е свързана с работа с хора. С хора, да. Там е още по-силно. Аз веднага го усетих. То беше прогресивно с времето. Сега дори направиха изцяло ново обзавеждане, пълен ремонт, нови продукти предлагат, вече сандвичи предлагат, фрешове. Аз вече не ходя там. Загубил си контакта човек. Тези нови продукти аз не съм ги опитал, защото нямам какво да правя там. Хора в един друг магазин, който не е толкова модерен. Обаче като отида там, всичко е приятелски настроено. И напълно те разбирам това в абсолютно всеки бизнес, в който клиента има комуникация с служител. То е супер важно. Сещам се нещо, сега те в разговора. Лицето на компанията е служителят, който те обслужва. Да. Няма значение кой е шефа, няма значение каква е обстановката, няма никакво значение. Единствено и само има лицето, което е пред тебе. Ние асоциираме бизнеса с това лице, този човек, с този характер, с тези ценности, с това държание. Ако той е такъв, целият бизнес за нас става такъв. И тук виж какво ключно ще направя. Знаеш как съм извъртял нещата, така че са възможно най-добре в Flashgate. Аз съм лицето публично. Хората виждат какъв съм. Решават дали се допадаме, като хора първо. След това, ако се допадаме, говорим по работа. Ако се допадаме като работа, започваме работа. Но най-често аз върша много малка част от работата. Или много конкретна част от работата. А те... клиентите имат повече комуникация с останалата част от екипа ме. Обаче, знаеш каква е главната разлика между мен и останалата част от екипа? Ще са по-организирани от мен, по-точни от мен и по-отговорни от мен. Така е. Какво по-добро от това аз да мога да привлека вниманието на клиентите с нещо хубаво, като мой екип има същите тези качества, които имам и аз, принципни хора, държат нещата да бъдат добре направени, непретупани,
комуникативни и разбират каква е реалната нужда на клиента. Не просто какво им... Защото в нашата работа е малко така, че... Той в твоята работа е така. Клиентът ти казва, че иска едно, ти трябва да разбереш реално каква му е нуждата и да му дадеш това, от което има нужда, не това, което иска. Защото ако му дадеш това, което иска, той няма да му свърши работа и няма да е доволен. Yeah. Обаче, като му дадеш нещо съвсем различно, така, а, не това, което поисках, ама, но то е още по-добро. Да, защото мога да те разбира. Но аз не съм добър в това да бъда точен и да бъда организиран. Но всички хора, с които работя, са по-добри от мен от това. И аз с това се гордея. Разбираш, значи, привличам се едно нещо, после реално изненадвам с това, че... А те комуникират директно. Това е другото нещо. В много бизнеси, така наречените, то не е control freak, ами хората, микроменеджмент, микроменажиране. Нали, собственика на бизнеса да иска да е в час с абсолютно всяка една операция, което аз лично го смятам за огромна грешка. Казал съм го не веднъж, аз не знам какво се случва много пъти. Ама аз не искам да знам, аз затова не знам. Защото не искам. И буквално имаме клиенти, за които аз не съм виждал работата от месеци. Защото не ми трябва. Клиента го питам, доволен ли? Доволен съм. Добре, пращам фактурата. Защо ме интересува повече? Като аз знам, че ако аз се намеся, най-много да разваля нещо. Е това нещо, как го обясняваш на един зрял човек? Един човек, който има бизнес от 30 години и той е на мнение, че всичко това е благодарение на него, което е вярно. Абсолютно вярно. Но и всичко това, което не е постигнал, пак е благодарение на него. Как му обясняваш, че той трябва да привлече такива хора, на които може да се речета? Не такива, които ще изпълняват каквото той каже, а хора, на които няма да има нужда той да казва какво да правят. Обаче страха, там е малко идеята, страха на собственика на бизнеса да наеме по-организирани, по-интелигентни, по-способни от него служители. За мен това е гордост, защо тия хора се страхуват и как работиш ти с такъв човек? Добре. Сега тук влизаме надълбоко в темата. Ще обясна. Не работя с такива хора. Казвам защо. Много е трудно да убедиш човек да прави каквото и да е. Аз работя с хора, които вече по някакъв начин са мислили и осъзнават, че имат някакви спирачки. Някакъв проблем. Нещо, което би могло да се подобри. В началото го имах този въпрос. Аз сега как ще обясна на някой, че му трябва нещо? Или че трябва да промени себе си? Да. Ти представяш си какво е някой да му кажеш на човек на 40 години, човече, ще трябва да се промениш. Кай, ти си луд. Той може и да го знае, просто няма да му хареса, му го кажеш. Няма да, а той ти плаща за това. Той ти плаща. И по-правим. Хубавото е, че ние не работим с такива хора. Ние работим с хора, които вече осъзнават някаква нужда, че искат някакво подобрение. Ако човека 30 години върши нещо по един и същи начин и всичко е прекрасно и бизнесът върви, той няма нужда от нас. Mm-hmm. Той си е окей. Но ако се обадил... Но ако се обади и каже, бе, знаеш ли, нямам време за семейството си. Внуците ми растат без дядо си. Защото предполагаме, че е вече по-възрастен. Искаме си повече време да бъда с тях. Искаме си да имам повече време за семейството си. Но толкова много работа не успява. И тогава вече влизаме надълбоко. Дай сега да видим каква е ситуацията в момента. Как правиш ти нещата? И ако засегне темата, че е как, всяка сутрин идвам и казвам ти прави това, ти това, ти това, ти това, ти това, разбираме, че този човек микроменажира, както ти казваш. При него иска всичко да бъде в неговите ръце, за да бъде изпипано както трябва. Там най-вероятно не знам, може и да греша, но в повечето случаи в такива моменти съм видял, че липсва доверие. Доверие на човека към себе си, да позволи на хората да свършат нещата по-добре от него. И ние не даваме задачи, защото на първо място нямаме доверие. Оттам идва, според мен, един от основните проблеми, в които собственици на бизнес, предприемачи, лидери,
не искат да наемат хора по-умни от тях, или пък ако видят, защото и това съм го виждал, някой по-умен от тях, искаш да прави нещо, там нещата се оформят да не ги правят, защото пък ще ми вземе бизнеса. Това е голям страх при някой. Да, огромен страх. И от другата страна е, не че ще му вземе бизнеса, а ще отвори друг бизнес като неговия и ще му стане конкурент. Това също го има. Аз няма да му казвам как се правят нещата, защото тук, виж, утре ги направил. Това също е голям страх, който го има. И това е напълно реално. Обаче, ако ние имаме с тебе една тема, какво да хванеме? Примерно имаме продукти, хикс, ще сготвим нещо. Измислям си в момента. 10 продукта, с които трябва да направим едно ястие. И ти ги имаш, и аз ги имам. И кой, някой известен готвач, и той ги има. Дори имаме една и съща рецепта. Най-вероятно крайният резултат ще бъде коренно различен. 100%. Но ето, нали имаме рецептата, имаме едни и същи продукти, имаме технологията, всичко ни го е описано като по учебник. Разликата в това ще стане, всеки един човек ще вложи нещо от себе си. Характера на, както казах в началото, бизнеса е просто продължение на личността, която го създава. Така че, дори едни и същи услуги да имаме, хората ще изберат един бизнес заради нещо и друг бизнес заради друго нещо. Най-вероятно е, както в своя случай, заради лицето, което представя бизнеса, а в други случаи може да бъде, защото там е по-евтинко. Това също е вариант, което няма нищо лошо. Mm-hmm. Всеки един човек преценява от кое ястие да си купи. Дали от това за 3 лева или от това за 10 лева. Всичко е въпрос на избор. И няма добро и лошо, няма грешно и правилно. Да. Абсолютно съм съгласен. Много точен отговор ми даде. Аз съм с такъв менталитет, че ако примерно някой от фирмата реши да направи същото, какво значи същото? Значи това, което прави като за фирмата, да го прави за собствена сметка. Ми те го правят. И що да ми е проблем? Това при положение, че това само може да подобри техните резултати и във фирмата. Ако решат да създадат собствена фирма, собствен бизнес, какво ще се опитат да направят? Да предложат същото на по-ниска цена. Чудесно. Предлагай го за тези, които искат да платят по-малко. Аз ще го предлагам за тези, които искат да платят повече и ще ти стана аз клиент, ще аутсорсвам към тебе, няма ти плащам осигуровки, ще ми праща фактура. Ти ще го правиш, така ти ще имаш повече стабилност в новозапочнатия бизнес. Аз ще продължа да разчитам на теб. Ти ще имаш приходи. Аз съм щастлив. Клиентите ми ще бъдат обслужени. Значи това е начин на мислене. Нищо друго. Кой губи? Значи този, от който, нали, хората се страхуват сега, ще зададе бизнес като мой и ще се конкурира с мен. Но то се случва. Ако те могат да се конкурират с мен по този начин, значи каква е моята стойност тук? Нали, както ти казваш в ястието. И те имат продукт и аз имам продукт. Ако аз се страхувам, че те утре ще отворят една фирма и ще ми отмъкнат клиентите, значи тия клиенти нищо не ги държат тук. Да, държи ги просто цената, най-вероятно в повече случаи. А толкова е цената, за мен е обидно. Така е. Ако усетят, че някой се е свързал с мен заради цената и му се струва ниска, аз веднага ще я кача. Защото не искам да е заради цената. Ако е заради цената, някъде ще имаме трудности. Този менталитет някакси, ако се промени въпрос, е, що е в кой трябва да се промени най-вече в хората, които са вече в малко по-напреднала възраст, 40, даже 40 са млади за това, може би около 50, имат собствен бизнес и имат страхове, дори да не е този, дори да е както писа, страх от това да си позволят да вярват на служителите. То не е да вярват, че всичко ще мине перфектно. Просто, че ще се постараят. Ще се постараят. И когато аз съм бил в такава ситуация, дам такъв съвет, моят съвет винаги е бил: просто го остави. Изчезни и се върни след една седмица. Да, и тук пак идва идеята. Какви хора сме наели? Да. Ако ти казваш, че те са добри в това, което правят, и ти си даваш сметка, защото тук визирам един клиент, който много обичам. Той е страхотен човек, но той е много измъчен. Mm-hmm. И когато се свърза с мен и се заприказахме, аз веднага сетих за него. И този подкаст до известна степен го записваме заради него. Искам да му го изпратя. Защото
той се измъчва ежедневно. И от толкова измъчване, знаеш какво стана? Че стана здравословен проблем, трябваше да влезе в болница, да го оперират и няколко седмици той не отиде на работа. Мислейки си, че той 2 часа само днес, ако не е там, всичко ще рухне. Няколко седмици не беше. Какво стана, като се върна? Ми нищо бе, работи си всичко. Ма те постоянно имали нужда от него. Добре, и като не може, какво стана? Нищо, работят си. И фирмата фалира ли? Не, работи си. Даже може и да проработи по-добре. И аз това му казвам, може да проработи по-добре, ако тебе няма. И му казвам, човек, ти си много готен. Много си добър това, което правиш. Перфекционист си, обаче, възможно е тебе, ако те няма, да си вършат по-добре работата. Ще дам пример. Работил съм на място, в което примерно шефа го няма един месец. И в екипа, поне в мене и в хората около мене, се създава едно усещане, сега тук няма кой да ни каза какво да правим. Всичко пада на плещите на 3-4 човека, които държат екипа. И всичко трябва да бъде прекрасно за клиентите. И се получава някаква мобилизация. Аз това не мога да го обясна. Че всеки дава най-доброто от себе си, за да свърши работата, за която е там. И става екип, наистина. И става екип. Е, това е става много екип. Защото тази колона, примерно, която е шефа по средата, менеджера, лидера, бизнес лидера, той го няма. И тогава се сформира едно общество от хората, които си казва, бе, ние можем да го направим без него. Какво толкова? Той като е тука, да. Обаче, като го няма, и знаеш какво е хубавото? Като дойде, се връща и казва, браво бе, всичко работи прекрасно. Да. По-добре от тия пак на почивка. Всичко работи прекрасно. Така че и това съм го виждал и всичко работи прекрасно. Но пак идваме до идеята, правилно ли сме си отсяли хората в началото. И ако върна малко мотивацията, те моите хора не са мотивирани. Добре, кой ги избира твоите хора? Ами няма. Няма мотивирани хора. Не намирам, плащам добра заплата, обаче няма мотивирани хора. Какво да направя? Казвам ти веднага. Заплатата е най-лошото нещо, с което можеш да започнеш, за да получиш мотивирани хора. Защото ако ти привлечеш, това съм го виждал реално, хора, примерно, предлагаме това и това за 1500 лева. Аз разбирам, че няма нищо друго там, освен финансово възнаграждение. И отивам там. Обаче човек, който отива само заради тези 1500 лева, неговата мотивация е изцяло финансова, което няма лошо. Така го е решил човека, такъв етап от живота си, това прави. И утре му казва, хей, тук има едни 1600, не искаш ли да дойдеш? Той казва, естествено. Да, щопа да не. Щопа да не дойде. Това са 1600, 100 лева отгоре, кой ти ги дава? И по този начин човек отива там. Да, не, ама след 2 седмици казва, знаеше там за 1,7 ми се обадиха. Що да не пробвам? То и така може и до 2 да стигнем. Може. И по този начин, ако разчитаме само на финансовата част, се получава това. Привличаме хора, които искат или ги мотивира само финансовата част. За тях това е важно. И те така си го избрали тези хора. И те така работят. Но това трябва да го знаеме и да сме наясно, че при едни 100 лева отгоре, много лесно той ще ни напусне. Поне това е моят опит, с който съм видял. Добре. Аз мисля, че имам много работа за тебе. Нещо друго се сещам да кажа тук малко по точките, с които съм изпуснал нещо, което е супер важно, но го изпуснахме и много бизнеси го забравят. То е дори банално. Работно време и местоположение. Значи това е толкова банално нещо и толкова не присъства, че не можеш да си представиш. Бил съм в София и работех там. И мястото ми, една от работите, които съм бил, беше сутрин 1 час с автобус, вечер 1,5 часа с автобус. Реални минутки. Mm-hmm. Това не знаеш какви главоболия. В началото беше окей. В началото знаеш, има много нещо работа, ново, да. Хепи си, няма проблем, отиваш си. Обаче след 3 месеца си кажеш, леле, аз пътувам сутрин 1 час, вечер 1,5 часа.
това не е за мен. Дори работа да ма кефи. Аз се прибирам дроп. В смисъл изтощен. И се прибираш в 5:30, в когато автобусът е така с хора. Аз тогава още нямаше метро, когато бях в... И още енергията изчезва и приключва. Та, много важно е, когато си търсиме, да сложим и филтър местоположение, за да види човека, тези, които са твоя квартал, ще се бъдат много по-склонни. Да, е тук до нас. Е тук до нас. Значи това в момента да работиш до вас не е привилегия. Това е неописуемо. За 3 минути да си до вас. И хората от твоя квартал ще кажат, яката работа, до нас отивам за 3 минути. И като му предложат още 200 лева, обаче няма на другия да край на София и знае, че ще има не 2 часа и половина, а 3 часа и половина с метро, трамвай, да. Не знам се още какво, и си кажат, заслужава ли си? За 200 лева не си заслужава. Той като сметнеш само парите за транспорт и времето, пък после емоцията от това нещо, никой няма да се съгласи. Много си прав, направо толкова ми отваряш очите за тези неща, какви са, колко са смислени. Те са много важни. Ама те са логични, бе, човек, просто няма кой да ти го каже и така да ти напомни. Това им беше идеята да разговаряме на тази. Другото, още по-работно време. Ти не знаеш колко неща има, които нямат работно време. Ще дам пример. В една от работите имахме майка с деца. Тя много си харесва работа. Изключително педантичен човек, всичко върши уникално. И аз си питам, защо работиш тук? Така много ми е вика удобно. Сутрин караме децата на детска градина, идвам си на работа, вечер си ги взимам и се прибирам. За нея това беше перфектната работа. Защо? Защото може да съчетава отглеждането, тя между другото беше самотна майка, с две деца, и за нея това е, може би, по-важно няма от това нещо. Да. Тя не, най-вероятно, сега не мога да кажа, но много трудно би заменила тази работа с каквато и да е друга, за колкото и пари да е. То повече пари, какво правиш с децата? Да. Колкото и да са повече парите, няма как да ти излезе по-добре. Прав си. Знаеш ли, между другото, може би не го подозираш, но при нас във фирмата няма работно време. Това е прекрасно. И има задачи просто. Uh-huh. Докато задачи се изпълняват, мен не ме интересува. Че момчето, което обработва видеа, той по-скоро ще работи до 2 през нощта, ама на следващия ден до 10 на утре се. Окей, мен не ме интересува. Някак път му звъня, някакъв рад, о, човек, аз съм на море в момента, аз даже не знам, че той е на море. Не съм разбрал, защото той си е вършил нещата, разбираш, защо да ми се обяснява, мен не ме интересува. Ами ние сме някъде с жена ми, тук пътуваме на другия край на България, ама до вечера ще го правя. Добре, няма проблем, въпросът е утре да е готов. И сега, с двама служители съм се разделял до сега, при единия точно това беше проблема. Че той не можа да си постави граница на тази свобода. Защото това е нож с две острията. Ти даваш така свобода, обаче ако ядеш на правилния човек, той ще щастлив, ще оцени. И няма, аз всяка се замисля, не мога да се представя да питам някой, ти вчера доколко работиш? Какво ме интересува доколко е работил? Въпросът ми е, това успя ли да го свършиш? Да, добре, чао. Така е. Прави каквото искаш. Сега разбирам, че нашата фирма е по-различна, услугите са по-различни, пък и не сме толкова големи, че да има толкова работа, че 8 часа всеки ден. Но когато дадеш възможност, май колко си прав човек направо, когато дадеш възможност на един човек, даже той да се определи защо, при положение, че всички идват в 9 сутринта и стръгват в 5, добре, ако някой има нужда да дойде в 8 и да стръгне в 4, защо не може? Хайде ще го помислим, ще дадем ключ на някой друг, ще му дадем ключ на него, ще му кажем паролката там за алармата, айде моля ли се, не чак толкова. Сега, а пък ако не му вярваме на този човек, защо работим с него? Да. Или няма ли някой друг, който също иска по-рано да се тръгва? Айде, идвайте двамата по-рано, отваряйте и се тръгвайте по-рано. Да. Те но нещата... няма тая гъвкавост. Защо няма тая гъвкавост? Може би да не се чувства някой по-привилегирован от друг, ли другите не завиждат ли, ма то пък какво да завиждат? Не знам, аз понякога съм с прекалено отворено съзнание и ме е трудно да разбирам някои простички неща. Ми ето вижте, неща са простички, които си ги говорим. О да, само някой ти каже. Ядърна физика, не, просто работно време и местоположение.
Обаче колко се прави за това нещо? Тя да не е самотна майка, пак това е важно да ти съвпаднат нещата, да? Особено като имаш деца. Знам какво е от нашето семейство. Аз съм по-гъвкавия, но понякога миналата седмица бях в София. Нещата много се объркаха. В смисъл, не че е станал някакъв проблем, просто клиентите искаха, айде сега и това направим, айде и това. Звънена на жена ми, моля да взима малка от градина, тя добре, тръгва по-рано от работа, автобуса се забавя, пристига, намира малкия, госпожата го прегърнала, той плаче, помислил, че сме го забравили. И тая жена, дето ти казваш, всичко да я подарим, това е много важно. Много, аз ти казвам, аз виждах... И това как се постига, ако просто в обявата за работа, да, ти кажеш, абе, тук се намира това, да, от толкова до толкова. Да. А, примерно, налага ли се понякога да се остава, не се ли налага? Може ли по някакъв начин това да се компенсира? Какво се прави в такива ситуации? Това са толкова важни неща. Това са важни. Те са изключително важни. Просто ние не ги осъзнаваме, защото не сме помисли. Аз... Това не е нещо, което съм открил топлата вода. Това са неща, които са... Просто си говориме и тях, и излизайки в разговор, те се появяват. Появява се тяхната тежест, така да се каже. Иначе не са кой знае какво. Обаче ти, аз сега даже си спомням, ти, ако можеш си представя момичето, което беше, ти не знаеш с каква искра в очите ми го споделяше това нещо. Колко е важно за нея това, което работното време... И тя има един хайлайт в живота, децата. И всеки родител на първо място, поне би трябвало да бъде детето, а не кариерата, но добре да речем, че за някой кариерата е по-важна, mm-hmm, дори не си го признават. Но хайлайта са децата. От кое имат нужда тия деца? От стандартно храна, топлина и дом и време. Така е. Не са много неща. Въпросът е да имам минимална организация да можеш да ми дадеш. Ако на работа 2 от 5 работни дни на седмица ти казват трябва да останеш още 2 часа и да не е самота майка, може да има проблем. А ако е самота майка, вече не знам какво ще прави. Нещо тук споделяш, което го виждам, пак съм го виждал и го казвам от тебе ми хрумна така. В разговора е готино. Много често, когато даваме своето предложение на кандидата, нещата не са такива, каквито са реални. Обяснявам. Това, което ти каза, бе, от време на време трябва да се остава. В повечето случаи от време на време всеки почти път. Винаги. Да, почти всеки път. Сега виждал съм го реално и човека каза, да бе, от време на време най-вероятно един път в седмицата или три пъти в месеца ще го преживеем някакси. Да, не, обаче ти отиваш и казваш, че днеска ми трябва да останеш един час, сутре един час, проверяват се планове, децата няма кой да ги вземе, организираш някакви хора там, разпъваш нещо и става... И ти в един момент кажеш, абе, тук нещо че съм излъган. Нещо май на интервюто не беше по същия начин. То е чувството ти на сигурност за самия себе си намалява, когато ти не знаеш днеска в колко часа ще се тръгнеш. Да. Айде да речем... Кой е въпрос на това да пиш кафе с някой, да го виждаш всеки ден, се тая. Точно. Ама има много по-смислени неща в живота. Може да трябва да отидеш си почиш някаква глоба, може да трябва да смениш да сложиш зимни гуми. Примерно. Това не са чак дриболи, защото... Да. Но пък ето, от време на време, това пак е като съвет препоръка, когато интервюираме човека, който въобще не сме говорили за интервюто, там ще идат още една камара време. Въпросът е, че трябва да бъдем максимално ясни, конкретни с истината, която е и това, което е реалност. Да няма нищо различно. По този начин си гарантираме слабо напускане. Гарантираме си, че човек, който ще дойде, това, което сме му казали, е това, което е всъщност. Знаеш, какво ми се е случило, отивайки на интервю за работа и питайки този въпрос, защо си търсите хора? Отивам 2 дни пробно, което е прекрасно. Виждаш човека дали ще сработи с екипа, дали ще допадне като характер, защото най-хубаво разбираш за човек, когато пробваш нещо. Mm-hmm. Както ти казваш, бе, направи ми едно видео. Или ела тук днес. В същото време да видиш екипа как ще го приеме. И аз от дума на дума, така говоряки с екипа, осъзнавам, че там средата за работа никак не е приятна. Още 2 човека се канят да напуснат.
И преди са били 7 човека, сега сме 5 с мене. Значи още много повече работа. Да, още двама се канат да напуснат. И в случая тази работа за 7 човека трябва да бъде бършена от 4 или от 3. Което означава повече работа, отколкото са ти казали. Повече часове, отколкото са ти казали на интервюто. И аз се чувствам някакси... И някакви проблеми, които още не са ти ясни, примерно. Кои са тия проблеми, заради които се тръгват. Прецакан и не разбираш какво се случва. Викам, не. Това май не е за мене. Що, виж какво е готино тук? Не, не. Това не е за мене. И съм бил на такова място и съм си тръгвал. Значи, като съм си тръгнал, загубил съм пак времето за хората, другите, опознаване, първоначално обучение, тук така правим така. Това са време, енергия, които... Много е. Много е. Като се събереш е много. Много. Спомена темата за интервю за работа. Това е, нали, двустранно. Ни постоянно се въртим около тази тема, обаче е много интересна. Искаш ли някой път да запишем нещо само за това, само с тая тема и да задълбавим надълбоко? Ми, тя е огромна. Мен винаги ми е била интересна. Ми... И от двете страни ми е била интересна винаги. Виж сега, нещата са много прости и лесни. Ние хората си ги създаваме да са сложни. И да си мислиме, че... Това е просто като го знаеш. Затова ми се иска някой ден да отделим колкото е видим, колкото не е един час, това не е окей. За... Защото смятам, че това ще бъде неописуемо ценно за хората, които им се налага да го правят. И хората, които трябва да кандидатстват за работа, и хората, които търсят кандидати. Това ще е супер ценно за тях, ако си окей да се съберем някой. Аз съм окей, но е доста дълга тема и там. Да, затова казвам да не я захващаме сега, но някой ден трябва да го направим това нещо, защото просто аз много мисля за тези неща и колкото и да мисля, нали, съвсем различно да говоря с някой, който това прави. Това прави. И мисля, че за хората ще... Защото има хора, които не го мислят много. Те може да го правят. Да. Може постоянно да пускат обяви за работа. Може постоянно да правят интервюта на хора. Но пък да не го мислят много. Просто си имат някакъв... Едно, две, три. Да. И така се минава времето и се вършат работата. Но, ако искат да бъдат по-ефективни... Това да бъде осъзнато правене. Да, това мисля, че ще е страхотно, ако го направим. Напълно съм съгласен. И тук още не е нещо, между другото се сещам сега да кажа, относно нашето предложение, тъй като да го завършиме. Между другото, това цялото, което в момента го изговорихме, съм направил една електронна книга, която може да предоставиме и хората да си я свалят. Абсолютно, откъде могат да се дръпнат? Ами, аз имам сайт, в който всичките тези неща са описани, leaderstvo.bg. leaderstvo.bg. Добре, айде направим така, понеже хората сега няма да им е толкова лесно да записват, leaderstvo.bg е лесно. Да. Но, айде ще ми дадеш всякакви линкове към сайта, към социални мрежи, всичко, което сметнеш за необходимо и подходящо, нали, да го дадем на хората, а под това видео или аудио в описанието, аз ще ги сложа тези линкове, така че всеки да може да намери това, което е по-интересно, защото сега ако разказваме за Facebook, как е страницата, пък как се пише, пък как излиза, затова изпрати ми ги всичките, аз ще ги напиша, както ти си ми ги написал, хората да могат да намерят, защото аз смятам, че много хора, ако се стигнем до тази фаза на разговора ни, ще са разбрали колко ценен човек си просто и колко ценни неща можеш да направиш. Идеята е да свършим работа на някого. Това е за мен най-важното. Освен тази електронна книга, която има събрани тези неща, с които си говорихме като точки, какво точно да включим, имаме вече и курс на тази тема. Така ли? Да. Което там се разгръщат нещата още по-надълбоко. Ама готов е? Готов е. На фаза едно е. Постоянно го подобряваме от обратна връзка от клиенти. Това няма, защо няма това, абе знаеш ли, тази тема ми е интересна. И ние вкарваме и нови идеи. Като вътре има описано като как да правим интервю, какви въпроси да задаваме, как да си сформираме фирмена култура, която да привлича хора, как да направим работна среда, как да си направим, ако щеш, длъжностна характеристика, от която да тръгнем да търсим този човек. Има и модул за това,
как да задържаме хората и защо те напускат. И видеа с конкретни решения, отдолу има конкретни упражнения, така че мисля, че е изключително полезно на хората, който му е интересно. Между другото, през електронната книга е направено, че като си я свалиш, там ти казваме, хей, ако искаш да видиш повече, виж и нашия курс, така супер, че може да... Кликват, влизат. Да, влизат оттам, отиват на една страница, в която всичко е описано, какво има, какво ще получат, какво съответна замяна, така че всеки, който му е интересна темата, иска да бъде по-добър лидер в своята организация. Е интересно, но другия въпрос е, че е много необходимо. Всеки... Някой може да не му е толкова интересно, но да му е необходимо, така че... А какво по-добро от това, между другото? Виж колко интересен пример. Това е като едно интервю също, защото какво по-добро от това те да могат днес да те слушат, да те видят тук и да преценят допада ли им този човек, който виждат, за да им поднася информацията. Разбираш ли, защото това е много, много важен аспект. Аз съм виждал, споменах ти и когато не записахме, професори в университети, които хората не понасят да слушат. Защото просто не са добри това. Те може да знаят, но да не знаят как да го комуникират. Знаеш ли? Аз мисля, че го комуникираш много добре. Опитвам се доколкото е възможно, защото съм ходил на доста обучения. Сега, че съм там дал някакви пари за тях, не е важно. По-скоро ще ви кажа какво съм видял. Ходих на една конференция преди няколко години и там имаше лектори. Темата беше за комуникация. И имаше лектори, много ясно ми направиха двама лектори, ще ги съпоставя. Единия беше дама, няма да казвам се имена, отпред имаше доцент, доктор на икономическите науки, знаеш, отпред да, една камара, как се казва, звания, призвания и там. Аз на по-скучна лекция не съм бил никога. Честно ти казвам, аз дори се очудих този човек, кой го е избрал да говори пред тази аудитория. Сега, не знам, така се почувствах аз, може и да, грешно да е. Излезе един човек, който беше направил просто проучване. И проучване на пак на тази тема и даде статистика. Аз по-вдъхновяващо нещо не бях чувал и виждал. Нямаше едно название пред името си. И казах, това е моят човек, от него искам да уча, него искам да следвам. Сега, това е моята гледна точка. Възможно е да има хора, които да харесат другия лектор повече и да си вземат повече от него. Няма нищо лошо. Затова е най-добре да работим с хора, които ни допадат на нас. Така е най-лесно да учим, поне аз така правя. Абсолютно. Супер съгласен съм. И абсолютно искрено смятам, че това, което правиш, е супер смислено и то е интересно, то е много интересно. Въпросът е, че е още по-необходимо на всеки бизнес. Така че предлагам да преключваме за днес. Добре. Пак казвам, нали, на хората, всичко ще оставим в описанието под видеото или под аудиото. Хвърлете ме едно око, там можете да видите линкове на социални мрежи, на книгата, дигиталната книга, която Краси е направил, и от нея пък и до курса. Така че вие си преценете коя точно част ви е интересна. Избирате си я. Готиното е, че имаме и нещо безплатно, така че... Знаеш ли? Никой нищо не... Да дадем още нещо. Сега ми хруна, между другото. Като имаш, дай. Аз обичам да даваме. В смисъл да свършим работа. Добре. Да дадем и безплатни консултации за хора, които им интересна тази тема. Можем да дадем... Аз съм окей с тях. Примерно, пак ще дадем линк, в който можеш да кандидатстват, да си опишат проблема, свързваме с тях, правим си един разговор и ако е възможно да им решим проблема, го решаваме. Ако не, ги насочваме към човек, който може да им реши проблема. Добре. И даш примерно, го този линк и го слагаме задължително. В описанието може само да знаем, че е от това видео, да напише Flashgate или някъде Юлиан Маринов, да знаем, че човек от това видео идва, доколкото е интересно за него. Аз не виждам никакъв проблем, то е страхотно това. Имал си, дал си. Добре, хубаво, правим го. Значи, гледайте внимателно линковете долу, да не пропуснете някой, защото това е полезно. Това е наистина полезно, дори още да не е фазата, в която да чувства човек, че е полезно, тогава пък е най-важно.
В смисъл, представи си да можеш да ги знаеш тези неща, да си подготвен за всичко това, преди въобще да си стигнал до проблемите да ги имаш. Би било брутално. Краси, благодаря ти, че се разкара, даже дойде до тук днес. Благодаря, че отдели времето. Много се надявам да е скоро, когато ще запишем темата за интервюсата, защото на мен лично е много интересно. Пък това за подкаст е оправдание. Аз искам да се приказвам, иначе просто ще го запишем. Искаш ли нещо друго да допълниш за хората, освен всичко това, което ще оставим в описанието? Ами, може още много да се говори. Въпросът е да е... Не идеята просто си говорим. Идеята е да свършим на някоя работа. Да бъде смислено, някой да си вземе нещо, с конкретно да си реши проблем. Иначе празни приказки мога да си говорим постоянно. Добре. Следващия път тогава ще конкретизираме отново, да, за интервюста. Окей, благодаря ти. И аз ти благодаря.